Докато се хранеха, Теожен, естествено, зае почетното място. Лорн беше седнал от дясната му страна и почти през цялото време разговаряха заедно. Откъснат от света, Лорн се оказа жаден да узнае какво се беше случило във Върховното кралство от миналата есен до сега. Така научи, че кралица Селиан, благодарение на новата си популярност, беше поискала полагането на клетва на празника на Свети Аргиус да бъде отправено към нея. Научи и за кризата, която бе последвала от това, и му беше трудно да повярва, че Върховното кралство в момента се готвеше да обсажда Арканте. За щастие, Алан беше упражнил цялата си тежест, за да организира, под закрилата на Ониксовата гвардия, нови преговори, чийто изход скоро щеше да стане ясен. Следователно има известен шанс за мир, каза Лорн. Да. Колкото и нищожен да е. А какво се чува за Върховния крал? Теожен помръкна. До нас рядко достигат новини от цитаделата, каза той. Но истината е, че вече се чака само да научим за смъртта на краля. Впрочем, сигурно това е дало на кралицата достатъчно дързост да иска дребните и едрите васали да полагат клетва пред нея. И пак това е накарало някои от тези васали да се поддадат на този маскарад. Властта премина в други ръце, рицарю. Властта премина в други ръце. Теожен се разкъсваше между презрението, яростта и примирението. Той беше някогашен боен другар на крал Еркланд II Римско и познаваше славните му военни години. Беше и верен, и лоялен слуга на Върховното кралство, поради което кралицата го беше отстранила. Завърнал се в своите скъпи планини Фаргор, той се чувстваше остарял и безпомощно наблюдаваше необратимия упадък. Звезда, звезда, звезда. Безпокоя ли те? Попитана е, като подаде глава през открехнатата врата. Лорн беше седнал на перваза на един прозорец, облегнат на камъка, със свито коляно. Погледът му се рееше някъде далеч, беше се замислил и нищо не виждаше. Извърна глава към нея и се усмихна. Никога. Влизай. Беше в средата на следобеда. Нае влезе, затвори вратата зад себе си и се опря на нея, сякаш се страхуваше да се приближи повече до Лорн. Орвен е прав, каза тя. Ти. Изглеждаш в отлична форма. Така е. В Каларин не можеше да вървиш без бастун. И трудно можеше да направиш повече от 10 крачки в стаята ти. Каларин беше името на замъка на граф Д'Аргор, където Нае беше останала, след като Лорн замина. Преди това на практика не се беше отдаляла от него, след като му спаси живота. Тъй като за малко не го изгуби, не можеше да търпи да бъде разделена от него. Винаги бе била тайно влюбена в него и беше убедена, че ако я няма, на него веднага ще му се случи нещастие. Този неразумен страх я беше измъчвал през дните и нощите след пожара до такава степен, че се съгласяваше да излезе от стаята на Лорн само когато идваше Алисия. После се беше вразумила. Или по-скоро се беше примирила, като разбра, че баща й вече много се безпокои за нея. Освен това знаеше, че Лорн не я обича. Във всеки случай не както тя би искала. За мен се грижиха и ме лекуваха много добре, обясни Лорн с намерението да успокои Нае. Освен това тренирах. Всеки ден. Което беше вярно, но не беше цялата истина. Нае кимна. Добре, каза тя, преди да забележи, че Лорн държи писмото от Върховния крал. То си беше все така запечатено. Още ли не си го прочел? Очуди се Нае. Безсмислено е. Така ли? Няма нужда да го отварям, за да разбера какво пише. Повикване. Какво друго искаш да бъде? Не зная. Ето, каза той, като й подаде писмото. Виж сама. Тя се поколеба, после пристъпи напред, за да вземе кралското писмо и го отвори, не без известно вълнение, като счупи восъчния печат. Прав си, каза, докато очите й минаваха по редовете. Върховният крал те вика. Трябва да отидеш в цитаделата. Лорн отново се беше обърнал към прозореца и към най-далечните хребети, които можеше да различи през лошите стъкла. Какво ти казах? Каза той уморено. Кралят. Той. Те нарича синко? Да, понякога му се случва. След което Лорн потъна в дълбоко мълчание. Звезда, звезда, звезда. Малко преди свечеряване Лестер видя как Лорн разговаряше с Логан, после яхна един оседлан кон и потегли в галоп. Заинтригуван, той отиде при бившия наемник в оръжейната зала и го попита. Лорн замина ли? Логан тък му беше свалил връхната си дреха и навиваше ръкавите на ризата си. Да, каза той. Лестер забеляза белега на дясната му китка. Той означаваше,
че Логан се беше заклел да почита кодекса на желязото, който уреждаше правата и задълженията на наемниците. Наемниците на кодекса на желязото образуваха братство. Бяха лоялни, компетентни и винаги спазваха поетите обещания. Имаха свои собствени закони и собствени тайни правила. Ако някой от тях бъдеше предаден, той знаеше, че ще бъде отмъстен. Ако обаче той извършеше предателство, тогава събратята му по оръжие поемаха задължението да го съдят и да го накажат според грешката или престъплението му. Знаете ли къде? Попита Лестер. Логан издърпа своите остриета близначки от ножниците и ми ги завъртя, като отиде в центъра на залата, за да си раздвижи китките. Зае отбранителна позиция. Лорн ще се върне утре, каза той. Извинете ме. И започна да се упражнява. Звезда, звезда, звезда. Колибата се гушеше в една гънка на ливадата, на завет от вятъра, недалеч от извърче с бистра вода. Майрен беше облякла пълтото си и се готвеше да иде да бере билки, когато чу коня. Спокойно остави торбата си на старата дървена маса, взе един кухненски нож и излезе на прага, като криеше оръжието зад гърба си. Беше почти тъмно. Лорн идваше по пътеката и държеше коня си за юздата. Добър вечер, каза той. Добър вечер, рицаро. Като не се мъчеше повече да крие ножа, Майрен се върна в колибата и остави вратата открехната. Лорн върза коня си и я последва. Когато влезе, тя тък му събличаше пълтото си. Излизахте ли? Нищо важно. Вечеряли сте? Имам рагу, ако искате. Малка тенджерка стоеше на топло на края на камината, близо до горящия огън, който беше единственото осветление в колибата, състояща се от една единствена стая, изпълнена с сенки, в която се носеше мирис на дърво, земя и влажна слама. В дъното кремава завеса скриваше наполовина едно тясно легло. С удоволствие, каза Лорн. Гладен съм. Махна очилата си, които вече не му трябваха, откачи меча си от колана и седна. Тя му сипа в една дървена паница и мълчаливо го наблюдаваше как яде. Беше красива и млада, очите й бяха светло-сини, а къдравите й коси – черни. Но в погледа й се таеше мъдрост, която идва само с опита, изпитанията и многото смърт. Майрен беше вещица. Тя познаваше растенията, отварите и обредите. Познаваше и тъмнината и също като Лорн носеше нейния белег, само че беше родена с него, камъкът на нейния печат беше сив и беше вдълбан в кожата и зад дясното ухо, скрит от косата. Което не го правеше по-малко белег на тъмнината и другаде, не физическите места на планините на Аргор, сигурно щяха да я изгорят на клада. Тук се страхуваха от нея, но я уважаваха, или поне докато в долината не се появеше някой проповедник на дракона крал. Благодаря, каза Лорн, като остави лъжицата си в паничката. Познаваше Майрен от една година. Тя беше сред жените, които гелтските войни бяха отвлекли и които Лорн и неколци на други, водени от графа Аргор, бяха освободили в края на кървава експедиция. Тъй като беше наясно с болестта, от която той страдаше тогава заради тъмнината, тя му беше помогнала да преодолее една криза една вечер в бивака, по пътя на връщане към Каларин. След това една сутрин беше заминала, отнасяйки своята загадъчност. И остави Лорн странно самотен. Ще я видите, ако сивият дракон го пожелае, му бе казал тогава Теожен. Майрен стана, за да иде да сложи паницата на Лорн в една кофа с вода. Как се чувствате? Попита тя, като се върна и седна отново до масата. Добре. Покажете ми. Той свали ризницата и повдигна ризата си. После на светлината на огъня тя разгледа жилките, които тръгваха от сърцето на Лорн и се простираха върху рамото и хълбука му. Потърка някой из върха на пръстите си и каза. Престанали са да нарастват. Да, и на мен така ми се струва. Това е добре. Остави го да се облече сам и поднесе две чаши с медено вино. Чукнаха се, след като Лорн облече и ризницата си. Заминавам утре, каза той, след като отпи една глътка. Върховният крал ме вика при себе си. Тя го погледна. И вие заминавате, за да отговорите на неговото повикване? Той се усмихна, без наистина да се очуди, че тя беше отгатнала, че той си беше помислил да си тръгне, но не за да отиде в цитаделата. Наистина нямам избор, нали? И той като тя не отговаряше, добави. Няма да остана до края на дните си тук. Сега, когато си върнах силите, мога да се възползвам от моята смърт, за да си отмъстя. На кого? На онези, които ви предадоха на времето? Не.
Тях ги познавам и те нищо не губят, ако почакат. Сега ще си отмъстя на тези, които поръчаха убийството ми. Може би са едни и същи. Лорн се намръщи. Съмнявам се. Знаеше, че дължеше на Ирелис, организацията, чийто информатор беше и която сега беше ръководена от херцог Дюфелн, това, че беше обвинен в предателство и изпратен в Далрод. Но не я смяташе за способна да наеме убийци, за да го унищожи. Кралицата. Предложи Майрен. Може би да. Убийството напълно отговаря на нрава на тая никаквица. Или на Иргард. Да, съгласи се Лорн. Или на Иргард. Замисли се. Унижена от поражението си в Анборн, черната хидра имаше всички основания да мрази Лорн. До степен да поиска да го убие. Възможно беше, но в такъв случай Лорн нямаше как да получи справедливост. Как да си отмъсти на едно от петте кралства и на божествения дракон, който заемаше престола му? Майрен отпи малко вино и каза. Пазете се от тъмнината. Вече нямам кризи. Може да започнат отново. Особено в близост до силен източник на тъмнина. Мислех, че вече тъмнината ме закриля. Не е толкова просто. Лорн въздъхна. Зная, каза той. Майрен допи чашата си и стана. Прекарайте нощта тук, рицарю. Вие имате само едно легло. Да, но имам желание за мъж. Тя отиде до леглото си и като развърза роклята си, остави я да падне на земята, прекрачи я и изчезна гола зад завесата. Звезда, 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 тръгнаха на другия ден сутринта. Лорн, Орвен и Нае поеха по пътя за Каларин, а Логан и Ерас се запътиха към Ориал, където трябваше да чакат Лорн тайно да дойде при тях. В Каларин Лорн се възползва за няколко дни от гостоприемството на граф Даргор. Но не можеше да остане, без да поеме риска да бъде разпознат. Една нощ на най-високата кула на замъка той си взе с богом с граф Даргор, целуна Нае, която сдържаше сълзите си и възседна змея, който Орвен държеше за юздите. Тък му щеше да излети, когато един коняр дойде и чешком и подаде продълговат пакет на Теожен. Тогава Лорн видя, че графът му прави знак и се приближи. Лорн чакаше. Теожен разви обвивката и се показа дръжката на меч, после подаде пакета на Лорн. Вашият меч, каза той силно, за да надвика свистенето на вятъра. Бил е намерен в пепелищата на черната кула. Ще видите, като нов е. Лорн безпогрешно позна ръкохватката, едновременно здрава и изящна, на меча, който му бе подарила майка му. Трябваше да устои на изкушението да го извади от ножницата. Но как? Изумено попита той. Принц Алдеран е намерил. Беше тъжна гледка и острието му беше изкривено, но е нужно повече от пожар, за да се унищожи добрата скантска стомана, нали така? При случай идете да благодарите на стария ковач, който я възстанови. Той се оттегли и живее почти като отшелник в планините, но за вашия меч се съгласи да запали още веднъж пещта на своята ковачница. Теожен завърза здраво меча за седлото на Лорн. Не зная как да ви се отблагодаря, графе. Моля ви, рицарю. От моя страна аз се радвам, че той се върна на време, защото, както видяхте, за малко щяхте да се разминете. Хайде! Попътен вятър! Лорн направи кръг в небето под голямата мъглявина за последен поздрав и потегли на юг, към закрилящите планини и цитаделата, където го чакаше върховният крал. Пролетта на 1548 година, събранието на Ирканс, сред пазителите, съставляващи събранието на Ирканс, съперничеството между третия и седмия беше отдавнашно и непреклонно, каквато и да бе причината за него. И сто пъти единият си мислеше, че е победил другия. И сто пъти другият намираше причина да си върне. Хроники, книга на тайните. Звездата на рицаря с меча продължава все така да блести и с все същия мрачен блясък, каза първият пазител. Но онзи, който носеше името Лорн Аскариан, загина, продължи четвъртият. Следователно той не е бил рицарят с меча, каза третият пазител. Кой може сега да се съмнява в това? Река може да излезе от леглото си, каза седмият пазител. Може би плановете на сивия дракон са се променили. Достатъчно, прекъсна първият спокойно и властно. Седмият замълча. Знаеше обаче, че беше прав. Този, който носеше името Лорн Аскариан, беше рицарят с меча по волята на сивия дракон. И ако звездата на рицаря с меча продължаваше да грее след смъртта на носещия името Лорн Аскариан, беше просто защото той все още беше жив. Около голямата каменна маса настана тишина.
Ние се заблудихме, каза накрая третият пазител. Зле изтълкувахме звездите и сгрешихме, като сметнахме за необходимо да извадим носещия името Лорн Аскариан от крепостта на мрака. Съдбата на рицаря с меча не беше негова, обади се женският глас на шестия пазител. Но ние пожелахме той да я изпълни, заключи осмият. Осмият говореше рядко и поради това думите му имаха още по-голяма тежест. След него всеки ирканец изрази мнението си, като осъждаше седмия и хвърляше вината върху него повече или по-малко открито. Третият можеше само да слуша и да тържествува, докато първият ги оставяше да говорят. Повярвахме, че така зачитаме волята на съдбата, каза деветата пазителка. Това беше грешката ни. Седмия пазител се сдържаше, гневен, че не може нито да се защити, нито да възрази. Но както знаеше, че братята и сестрите му грешат, така също знаеше, че не може да ги накара да чуят доводите му. Те си мислеха, че той отказва да си признае грешката. Обвиняваха го, че се е оставил да го заслепи гордостта му. Третият наистина се беше постарал добре. Тази грешка доведе ли до тежки последици? Попита четвъртият. Как би могло да е другояче? Иронично подхвърли третият. Затова, намеси се първият, още нищо не знаем. Да изчакаме. И да наблюдаваме. А ако се окаже, че по наша вина изпълнението на съдбата е било възпрепятствено? Настоя третият. В такъв случай, отвърна първият пазител, ще трябва да вземем всички необходими мерки. Ново мълчание. Следователно този, който се нарича Алдеран Дюлангър, е рицарят с меча, каза деветата пазителка след малко. Наистина, всичко ни кара да повярваме, че е така, потвърди първият. И винаги е било. Добре, така да е. Но ако именуваният Алдеран Дюлангър е рицарят с меча, а не черният принц, който се появява, кой тогава е черният принц? Никой не отговори и седмият остави събранието да се губи в напразни догадки. Знаеше, че най-добрият от неговите пратеници беше открил следите на именуващия се Лорн Аскариан, така че на него не му оставаше друго, освен да чака, преди да разкрие истината. Третият нямаше да се съвземе, а другите щяха да побързат заблудите им да бъдат забравени. Тогава властта, която седмият упражняваше на дирканците, щеше да е сравнима с смущението им и дълго време никой нямаше да си помисли да му се противопостави. Пролетта на 1548 година, закрилящите планини, там, в крепост, обладана от смъртта, един агонизиращ крал, за когото казваха, че прокълнат, чакаше един рицар, който, надяваше се той, щеше да му помогне да спаси душата и кралството си. Хроники книга на легендите, Лорн измина за една седмица 120-те лангрийски левги, които го отдаляха от закрилящите планини. На кон щеше да му отнеме два пъти повече време, при условие, че всеки ден сменяше коня и почти не преставаше да язди. Яки и сигурни, змеевете, които се отглеждаха в Аргор, се смятаха за най-добри в света. Изправо. Въпреки умората и студа този, който граф Теожен повери на Лорн, нито веднъж не изпръхтя недоволно. Когато пристигна в закрилящите планини, Лорн трябваше да намали скоростта и да лети по-ниско, за да не се изгуби. Следваше долини, които ставаха все по-тесни, премина все по-високи клисури. Първата нощ прекара в една разрушена наблюдателна кула. Следващата нощ се подслони в друга кула в началото на един проход, която беше в по-добро състояние, но все така пуста. Никой вече не наблюдаваше, нито пък бранеше планините, където на времето първият върховен крал се беше оттеглил с последните си отряди, за да даде отпор на дракона на сянката и забравата. Героичните времена на войните на мрака бяха далеч. 5 века бяха минали. Днес светът вече не беше заплашен от разрушение. Драконите на ада бяха победени, а божествените дракони, макар че оставаха почитани, вече не царуваха на Димелор, с изключение на черната хидра Фиргард. Но върховното кралство беше в упадък. И независимо, че крал Еркланд II Римско все още живееше в цитаделата, построена от славния му дядо, той беше само един умиращ старец, неспособен да царува и заобиколен от стотината членове на своята сива гвардия. Казваха, че тази дълга агония се дължи на голямото зло. Според една легенда, записана в хрониките, то поразяваше кралете, извършили ужасна грешка. Жестоко престъпление. Светотатство, водещо до изпълнението на съдбата. Но тази грешка, каквато и да беше, се отразяваше върху върховното кралство.
Докато не бъдеше поправена, тя щеше да бъде причината за страданията на върховния крал, но и за размириците в кралството. На третия ден Лорн стигна до края на своето пътуване. Сред остри скали, все по-голи, по-високи и по-близки, той прелетя над няколко крепостни стени, преди да стигне до цитаделата и да кацне на една тераса на кралския дворец. Тя беше отчасти издълбана в скалата, на която се опираше крепостта. Извисяваше се над останалата част от цитаделата, чието укрепени квартали преминаваха в градини, стигащи до първата крепостна стена. Лорн беше очакван от капитан Норфолт и десетина сиви гвардейци с шлемове, всичките застанали за почест. Скочи от седлото, погали врата на животното и повери юздите на един змеяр, дошъл да се погрижи за него. «Погрижете се добре. Аргорски, нали?» каза човекът, като се възхищаваше на змея с поглед на познавач. «Да. И вече 10 дни лети. Великолепен е. Но не се тревожете, добре ще се погрижим за него. Убеден съм в това. Без да знае как трябва да го разбира, змеярят с мръщи вежди, докато гледаше как Лорн се отдалечава и поздравява капитана на сивата гвардия. Норфолт. Кралят ще ви приеме утре, рицарю. Тези мъже имат заповед да ви придружат до стаята ви. И няма никакво съмнение, че ще я изпълнят безотказно. Норфолт не отвърна. Обърна се и тръгна, без да крие нищо от омразата и презрението, които Лорн му вдъхваше. Върховният крал му беше наредил да посрещне Лорн. Той го беше направил, също както щеше да се подчини, ако заповедта беше да ескортира Лорн в територията на гелтите и да го пази на всяка цена. Но това не означаваше, че трябва да го цени, нито дори да се прави, че го цени. Норфолд беше мъж на честта и дълга и сега, когато беше на повече от 50 години, се оказваше съвършено неспособен да прикрива чувствата си. Лорн гледаше как Норфолд се отдалечава и си спомняше с смесица от гняв и горчивина деня, когато трябваше да му предаде меча си. Наистина Лорн беше принадлежал към сивите гвардейци, когато беше осъден, че е издал, за да попречи на подписването му, съдържанието на таен договор между Върховното кралство и Иргард. Норфолд го беше арестувал и, убеден в неговата вина, от тогава го мразеше. Лорн го знаеше. Норфолд не искаше и да знае, че Лорн беше официално оневинен от Върховния крал. Изобщо не го интересуваше, че Върховният крал беше оказал на Лорн честта на абсолютно доверие, като го направи пръв рицар на кралството. И въобще не го интересуваше какво беше направил Лорн за Върховното кралство, откакто се беше върнал. В Лорн Норфолд виждаше само предателя, чието безчестие беше опетнило сивата гвардия, която още тогава той командваше. Ако останеше само до него, Лорн щеше да бъде обесен веднага, щом вината му бе призната. Лорн се обърна към гвардейците, които го чакаха с шлемове на глава, пет черни корони красяха щитовете им. Позна един я от тях. Рилсен, нали? Офицерът потвърди скимане. Добре сте дошли, рицарю. Радвам се да ви видя отново, Рилсен. Мислехме, че сте мъртъв, рицарю. Лош навик. От тук, рицарю. Следвам ви. Лорн тръгна редом с Рилсен, ескортиран от останалите гвардейци. Изкачиха се по една стълба, минаха по няколко пусти, тихи коридора, слабо осветени от бойниците, прорязани в стените. Лорн разбра, че го водеха към кулата, в която вече беше настанен по време на първото си посещение миналата година, след като се върна от Далрод. Държа да ви благодаря и да ви поздравя за това, което извършихте в Ангборн, рицарю. И зная, че говоря от името на всички тук. Благодаря, каза Лорн. Но се съмнявам, че Норфолд споделя чувствата ви. Вие се изправихте сам срещу Иргард, за да изпълните волята на Върховния крал. Не бях сам. Но без вас сега Ангборн щеше да е иргардски. Този ден паднаха много стойностни мъже. И хрониките ще запомнят имената им. Лорн си помисли за Дуайн, умрял пред очите му с гърло, пронизано от стрела. Те го заслужават, каза той. После. Как е кралят? Попита той, докато завиваха по един коридор. Рилсен се поколеба. Не зная какво да ви кажа, рицарю. Вече цял месец върховният крал държи дори охраната си настрани. Не излиза от покоите си. Само капитан Норфолд, лекарят му, изповедникът му и трима-четирима слуги имат правото да се доближават до него. Пристигнаха. На Лорн му беше отредена същата стая както последния път и пред вратата чакаше същия двойник.
Висок, с сурово изражение и войнишки мустаци, той надвишаваше Лорн с една глава и носеше сивия шлем на гвардейците на Върховния крал. Белег в формата на луна подчертаваше дясната мускула. Лорн благодари на Рюсен, който се поклони и се оттегли заедно с ескорта. След това Лорн се обърна към постовия и каза: Вескар Стендир. Вескар Стендир Хурствен Скарен. Рицарю. Странно, но за мен е удоволствие да видя отново тъжната ви физиономия, Вескар Стендир Хурствен Скарен. Нито едно мускулче не трепна по лицето на сивия гвардеец. Подобно щастие изпитвам аз, Рицарю. Лорн се усмихна. Харесвате ми, Вескар Стендир Хурствен Скарен. Хурст е достатъчно, Рицарю. Зная, Хурст. Шегувам се. Лорн влезе в стаята си и веднага позна голите стени и строгата мебелировка. Но си спомняше, че леглото беше удобно. Чакаха го чисти дрехи, изгладени и изгънати. Както и кобурите на седлото му, окачени на една кука. Отново ли сте натоварен да ме следите, Хурст? Да ви пазя, отвърна постовият, застанал в рамката на вратата. Лорн се наведе да погледне през прозореца навън. Цитаделата беше все така страховита. Освен това небето, което сега беше сиво, изглеждаше застрашително. Успокойте се, този път няма да се опитвам да избягам по покривите. Радвам се да го чуя, Рицарю. Хайде, бъдете така добър и престанете с това, Рицарю, Хурст, каза Лорн като се изправи. Вече не съм пръв рицар на кралството. Доколкото ми е известно, продължавате да сте такъв, Рицарю. Смъртта не ви е отнела титлата. И тъй като Върховният крал не определи никого за ваш заместник. Лорн се вгледа в Хурст и си даде сметка, че той имаше право. Смутено погледна лявата си ръка, на която беше носил ониксовия пръстен с корона, вълча глава и кръстосани шпаги, гербът на първия рицар. Странно, но понеже пръстенът не беше на безименния му пръст, му беше трудно да си представи властта и задълженията, които все още бяха негови. Вдигна очи и срещна философския поглед на Хурст, който сякаш искаше да каже: така е, рицарю. По-добре да го приемете. Лорн се намръщи. По дяволите. Обърна се към прозореца. Тък му беше започнало да вали и ситни капчици мокреха перваза на прозореца. Лорн помръкна. Ще ида да се поклоня на гроба на баща ми, Хурст. Не е нужно да идвате с мен. Звезда, звезда, звезда. Хурст остана на входа на гробището, докато Лорн отиде да се поклони на гроба на баща си. Гробът беше настрани, в малкото гробище на квартала на шпагите и беше съвсем скромен. Каменна паметна плоча. Издълбано име. Дата. Това беше малко за кралски оръжеен майстор, който, най-верен сред верните, беше посветил живота си на Върховния крал, беше проливал кръвта си за него по бойните полета и беше негов приятел. Но това беше всичко, на което можеше да се надява един луд старец, когато искаха да забравят колкото се може по-бързо. Когато се върна от Далрот, Лорн не бе събрал смелост да иде на гроба на баща си. Баща му беше починал по негова вина, докато той беше в затвора, и той го знаеше. Защото след арестуването и осъждането му баща му непрестанно се бе мъчил да получи преразглеждане на процеса. Беше убеден в невинността на сина си и се беше борил. Къде бяха доказателствата, които осъждаха Лорн? Къде бяха свидетелите, които го обвиняваха? Впрочем, процесът беше протекал при затворени врати, за да бъдат запазени държавните тайни, включително договора, който Върховното кралство се готвеше да подпише с Иргард. Така че бащата на Лорн навсякъде се беше сблъскал с една и съща стена. С едно и също мълчание. След дълги постъпки и молби накрая се беше уморил, после беше полудял. Малко по малко всички му обърнаха гръб. Не му ли беше достатъчно, че е баща на предател? Трябваше ли на всичкото отгоре да прави и скандал? Дори самият върховен крал публично се бе отрекал от него, но това не го бе накарало да я откаже. Беше се разорил и изтощил. И това бе довело до смъртта му. Моля те за прошка, татко, прошепна Лорн, докато над цитаделата се свечеряваше. Още с арестуването му го бяха държали в тайна. Но дори да можеше, дали щеше да има смелостта да признае на баща си, че е виновен за всичко, в което го обвиняваха? Не знаеше. Баща му беше умрял, като го смяташе за невинен и може би така беше добре. Звезда, звезда, звезда. Тази нощ Лорн заспа трудно, после потъна в неспокоен сън. Завит в чершафите си, пропити от пот, той сънуваше и отговори на призив, дошъл от дълбините на една близка планина.
Сер Карн, драконът на разрушението, намери път към духа му и му говори, проникна в душата му като безмилостно желязо, потъващо в жива рана. Лорн се събуди внезапно, втурна се към прозореца и повърна черна жлъч. После си изтри устата и дълго седя смутен, докато чакаше сърцето му да се успокои. Хладен вятър галеше лицето му и той вдигна очи към лъкатушещите извивки на голямата мъглявина, където, казват, съдбата на всеки мъж и всяка жена е предначертана. Звезда, звезда, звезда. На другата сутрин Норфолд дойде да вземе Лорн начело на шести масиви гвардейци. Носеше шлема си сгребен в ръка и го придружи, без да каже и дума, в светаята светих на цитаделата, до залите и коридорите, издълбани в скалата. Тук тишината беше пълна, смазваща. Тя припомни на Лорн тишината на мрака в Далрот, където беше прекарал 3 години в горба да не полудее, а тялото и душата му бяха разяждани от тъмнината. Това беше най-старинната част на цитаделата. Датираше от много древно време, може би от първата война на мрака. Никой не знаеше точно кой я беше построил, нито защо. Върховният крал прие Лорн, облегнат на големи възглавници в легло с завеси. Лорн откри стая, цялата обвита в черно, светлината проникваше едва-едва през прозорците, закрити с плътни черни вуали. Подобни вуали покриваха картините и огледалата, закачени по стените. Други висяха от колоните на леглото. Тежки ухания висяха във въздуха, разнасяни от съдове, в които гореше тамян, но те не успяваха да изпълнят предназначението си, да прикрият миризмата на гнило, която хващаше за гърлото всеки, който влезеше. Тази миризма на труп се носеше от краля. «Ще остана тук», каза Норфолд, преди леко да затвори вратата. Като сдържаше гаденето си, Лорн се поколеба да пристъпи към леглото. Еркланд II Римско II лежеше там с гола глава, дългите му сиви коси падаха от двете страни на лицето му с хлътнали бузи, изпъкнали скули и безплътни устни. Костеливите му ръце почиваха върху чершафа, беше съвършено неподвижен, с притворени клепачи и затворена уста. Единственият знак, че жив, беше свистящото му дишане, което повдигаше гърдите му, чието кости изпъкваха под нощницата. Върховният крал отвори очи и обиколи с поглед полумрака, в който стоеше Лорн. Лорн. Продума кралят. Гласът му беше слаб и дрезгав. Лорн. Повтори той. Ти ли си? Аз съм, отговори Лорн, като направи крачка напред. Приближи се, синко. Приближи се. Лорн пристъпи сред гнусната смесица от ухание на тъмян и мъртвешка смрад. От двете страни на леглото горяха свещници, които за миг го заслепиха. Премигна, за да успокои очите си. Аз. Щастлив съм да те видя отново, Лорн. Благодаря, сир. Когато разбрах, че убийци са се опитали да те убият, аз много се изплаших за теб. И дори когато Алан ми каза, че ще симулира смъртта ти, ти не се беше оправил, нали? Не. Алан. Алан се страхуваше, че никога няма да оздравееш от твоите рани. Огънят. Пироните. Пробождането с меча. Кралят трябваше да спре, за да си поеме въздух. Върна ли си напълно силите? Да. Добре, добре. Това ме прави щастлив. След тези думи върховният крал замълча. Тогава Лорн видя меча, нагръдника и шлема му с корона в един ъгъл и това събуди любопитството му. Дали кралят хранеше илюзията, че отново ще носи тези оръжия? Или те бяха воинските останки от една безвъзвратно отминала епоха? Еркланд бе бил велик крал. Победоносен крал, който беше водил армии в битка и сам се беше бил наравно с всички. Крал, чието царуване бе славно. Заслужаваше ли този крал да умре така? И тук? Може би, в крайна сметка. Искам, поде отново върховният крал, да ти възложа. Една мисия. Искам да пазиш. Алан. Алан. Очуди се Лорн. Той. Той е все още твой приятел, нали? Да, така е. Но от какво трябва да го пазя? Кралят въздъхна и каза съвсем тихо. От него, на първо място. И после по-високо. Аз умирам, Лорн. Преживях последната си зима. Сир, вие. Не, аз. Зная го. Така е. И това е много добре. Върховният крал замълча и изведнъж сякаш се отнесе, не беше там. Дали мислеше за смъртта като скорошно освобождение? Ако беше така, то погледът му никак не беше ведър. Валя ли? Попита върховният крал полугласно. Извинете, сир. Тази нощ. Валя ли? Вчера вечерта валя. Какъв беше? Какъв?
Какъв беше дъждът? Накрая Лорн разбра. Върховният крал се тревожеше от белите дъждове, които, според оракулите, бяха предупреждения, които му отправяше Ейрал, драконът на познанието и на светлината. Беше ситен и прозрачен, каза Лорн. Наистина ли? Да, сир. Върховният крал изглеждаше доволен. Направи знак на Лорн да се наведе към него и, с дъх, който сякаш идваше от гроб, му каза на ухото. Питам теб, защото те. Не винаги ми казват всичко. Дори Норфолд. За. За мое добро, разбираш ли? Искат. Искат да ме пощадят. Лорн кимна, че разбира, преди да се изправи. Но това е добре, продължи кралят. Добре е. Ако вчера не е валял бял дъжд, то... То значи, че белият дракон е доволен. Лорн присви очи. До такава степен ли вярваше върховният крал на предзнаменованията? Доколкото Лорн знаеше, белите дъждове на Ейрал можеше да са просто дъждове, примесени с пепел. В закрилящите планини имаше стари, угаснали вулкани. Склоновете на някои от тях оставаха покрити с пепел, а понякога ветровете духаха много силно и вдигаха вихрушки. Тогава до облаците се вдигаха сиво-бели колони от пепел. Каквото и да си мисли Норфолд, каза кралят, знаех, че постъпвам добре, като отново те повиках. Ейрал. Ейрал белият мисли като мен. Закашля се. Суха, слаба кашлица, която обаче го умори и го принуди да замълчи и да изчака дишането му да се успокои. Лорн чакаше и разсеяно разтриваше белязаната си ръка. Вземи. Вземи онази табуретка, синко. И седни тук. Близо до мен. Това, което искам да ти кажа, е важно. А силите вече не ми стигат. Лорн отиде да вземе табуретката, която Еркланд II Римско му сочеше с костеливия си пръст. Донесе я до леглото и я възседна, наведен напред, за да може да чува шепнещия глас на върховния крал. Когато? Когато умра, каза кралят, върховното кралство ще потъне във война. Това. Това е написано. Вътрешна война. А може би и външна война. Срещу Иргард. Върховният крал отпъди въпроса с неопределен жест. Иргард. Алгера. Вестфалт, рече той отекчено. Няма никакво значение. Лорн се сепна. Кралица Селиан беше алгерска принцеса. Що се отнася до Вестфалтската империя, тя беше в мир с върховното кралство от дълго време. Защо обаче Алгера или Вестфалт щяха да обявят война на върховното кралство? Когато войната избухне, Алан ще има нужда от съюзници. Сигурни съюзници. Верни. Но най-вече от смели съюзници. Като теб. Ще трябва да го пазиш от враговете му. Но и от него самия. И. И от кралицата. Кралят се оживи и хвана Лорн за ръкава. Всичко е заради проклетото пророчество, знаеш ли? Кралицата смята, че Алан. Но ти не бива да го позволяваш. Ти. Не бива. Върховният крал замълча. Лорн наблюдаваше без никакво съчувствие този умиращ старец и се питаше дали му беше известно точното положение на неговото кралство. Дали знаеше поне коя година беше, и ако беше така, имаше ли някаква представа за интригите и амбициите, които подкопаваха върховното кралство? За политическите и религиозните разделения, които заплашваха да го разкъсат? За заплахата, която представляваше Иргард? Разбира се, кралят беше информиран. Но дали му казваха всичко и дали разбираше всичко, което му докладваха? Това, което научаваше сутринта, не го ли беше забравил на обяд, преди да си спомни за него вечерта като за някакъв далечен сън? Селиан обичаше Алан. Публична тайна беше, че го предпочиташе неизмеримо пред Ирдел, който не беше неин син, и че беше готова на всичко за него. Как можеше да иска да му навреди? Лорн се съмняваше в ясния разум на Еркланд II Римско. Дори се съмняваше в умственото му здраве. След като беше опустошило тялото му, голямото зло като че ли беше обзело и ума му. Ти. Ти ще разбереш, каза върховният крал, сякаш беше прочел мислите на Лорн. Посочи въжето, което висеше на една от колоните на голямото му легло. Моля те, повикай ги вместо мен. Лорн дръпна въжето и почти веднага влезе един слуга, като носеше пергамент, сложен върху поднос. Слугата се поклони и подаде подноса на Лорн. Лорн се поколеба. Вземи, каза кралят. Това е за теб. Лорн взе пергамента, чийто огромен печат от черен восък висеше на ярко-червена панделка. Тогава видя пръстена, който беше останал на подноса. Беше ониксовият пръстен с герб на първия рицар на кралството.
И пръстена също, каза върховният крал. Вземи го. Лорн се подчини, но не сложи пръстена на пръста си. Това е декларация, обясни кралят, докато слугата излизаше толкова дискретно, колкото беше влязъл. Подписана от моята ръка. Официална. Само. Само от теб зависи да я направиш обществено достояние. Лорн счупи печата с трепереща ръка. После отгърна пергамента, наклони го към светлината на един свещник и в полумрака разчете няколко реда, които започваха така. Аз, Еркланд II Римско, върховен крал по рождение и по волята на боговете, тържествено заявявам. Лорн го прочете. После, като се сдържаше, вдигна очи към върховния крал. Какво? Какво означава това? Истината, Лорн. Ти. Ти си мой син. Не. Лорн, ти. Не. Това е. Самата истина, Лорн. Майка ти и аз се обичахме и... Замълчете, каза Лорн, като чувстваше, че го обзема гняв. Но кралят не чуваше. Или не разбираше. Изгубен в мъглите на едно минало, което го измъчваше, говореше, без да чува. Една нощ. Само една нощ. Млъкнете, извика Лорн, в чието светли очи гореше мрачен огън. Умолявам ви. И сега моята кръв тече във вените ти. Млъкнете. Изведнъж изкрещя Лорн. Млъкнете, преди да съм ви. Без да се усети, беше станал и беше хванал върховния крал за яката на нощницата. Пиян от бяс, за малко щеше да удари този луд дъртак си умрук, когато чу. Лорн. Дръпнете се. Рязко се извърна. Норфолд беше влязъл в стаята с меч в ръка. Отстъпете. Заповяда той. Дръпнете се от леглото. Като се сдържаше с огромна мъка, Лорн се подчини. Сивите гвардейци влизаха след капитана си, който се приближаваше към Лорн внимателно, без да откъсва очи от неговите, както се приближава диво животно, което знаеш, че е готово да скочи. Мечът ви, каза Норфолд. Лорн се усмихна. Не, чу се да отговаря. Не и този път. Мечът ви, рицарю, настоятелно повтори Норфолд. Лорн извади меча си. Ела да го вземеш. В мрака на пещерата един дракон се надигна въпреки дългите, тежки окови от аркан, които го впримчваха, и като разпери старите си кожени криле под скалистия свод, нададе рев, който разтърси дълбините на планината и събуди тъмнината. Звезда, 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 Лорн дойде в съзнание, когато почувства, че някой го слага да седне и поднася прясна вода към пресъхналите му устни. Измърмори нещо, отпи малко, измърмори още веднъж и отблъсна купата с трепереща ръка, преди да отвори очи. Килия. Намираше се в килия с голи стени и пот от отъпка на пръст, а до него беше приклекнал един бял драк. Драковете се срещаха рядко на други места, освен в областите, често планински и отдалечени, които населяваха, откакто тяхната влечугова раса беше изпълзяла от кралствата на сянката и забравата. Драковете, чието люспи бяха бели, а очите им, наситено тюркуазено сини, бяха още по-необичайни. И ако Лорн се съмняваше, че вече е срещал този, пръстенът с герб на безименния му пръст и халката от черен аркан, която пробиваше веждата му, позволяваха да го познае лесно. Той се казваше Скерен и беше пратеник на ирканците. Трябва да престанем да се виждаме така, каза Лорн и направи гримаса поради мигрената, която му разбиваше главата. Сиреч. Когато се събуждам, притеснително е. Можем да кажем нещо, което не е заказване. Точно така. Не се бойте, вашата репутация е неопетнена. Още малко вода. Не, благодаря. Лорн се изправи и се опря хубаво на стената. Затвори очи и като въздъхна, започна да си разтрива слепоочията. И все пак, каза Скерен, трябва да призная, че според мен сте неблагодарен. Миналата година, когато ви намерих в мъртвите земи, мисля, че ви спасих живота. Възможно е. А днес? Обикновено посещение от куртуазия. А как разбрахте, че съм тук? Търсил ви от известно време. Бях умрял. Не за всички. Лорн отвори отново очи и с отпуснати ръце, с длани върху свитите си колене дълго гледа драка, като се питаше какво можеше да иска от него събранието на Ирканс. Искате ли да хвърля едно око на раната ви? Попита Скерен. Лорн предпазливо опипа тила си. Раната беше подута и болеше, но вече не кървеше. Беше се образувала коричка, пълна с корави косми. Лоша цицина, каза той. Нищо толкова сериозно. Позволете ми все пак да видя.
Лор неохотно се обърна, без да става, и наведе глава напред. Скерен разгледа раната, после започна да я почиства с кърпичка, натопена в малкото вода, която беше останала в паницата. «Кой ден сме днес?» попита Лорн. «Дълго ли бях в безсъзнание?» «Днес сме следващия ден след вашия подвиг. Но какво ви прихвана? Да извадите меч в стаята на върховния крал? И да се съпротивлявате на сивите гвардейци? Наистина?» Лорн сдържа една усмивка. «Аз причерня ми пред очите. Айнор Фолт събуди много лоши спомени, като ми поиска моята скантка. Това с нищо не извинява поведението ви. Зная. Лорн за малко не беше ударил краля, после не се беше поколебал да нападне и да рани мнозина от кралската стража, преди Норфолд да го повали с силен удар с дръжката на меча си. По никакъв начин не можеше да оправдае поведението си, но и не успяваше да се обвини в нищо. Първо, защото без да стига до там да претендира, че не се е контролирал, се бе видял да прави повече, отколкото бе направил. А освен това, защото му бе доставило дяволско удоволствие. Ето, каза Скерен, когато свърши с почистването на раната. За да е съвсем добре, трябва да направя и превръзка. За да е съвсем добре, трябваше да нося шлем. Можеше да е и много по-зле. Ако върховният крал не беше заповядал на своите стражи да ви пощадят. Скерен седна с кръстосани крака срещу Лорн и известно време го гледа, без да каже нищо. Лорн издържа тюркоазения му поглед, без да може да прочете и най-дребното изражение по влечуговото лице на пратеника. Това е може би началото на обяснение за вашето причерняване, а? Предположи Скерен, като посочи с пръст лявото рамо на Лорн. На Лорн му бяха взели меча и връхната дреха. Беше по панталони и ботуши, а яката на ризата му беше разкъсана и се виждаше рамото му с жилките на тъмнината. Лорн си придърпа ризата. Може би, съгласи се той. Но частта, която тъмнината му беше отнела, частта, която сега заемаше в него, не беше тема, по която имаше желание да се доверява. Друго го тързаеше. Вярно ли е, че върховният крал е мой баща? Вашият истински баща е този, който е направил от вас мъжа, който сте. Не си играйте с думите. Да, вярно е. Върховният крал е ваш баща. Лорн се вгледа в пратеника. Защо трябва да ви вярвам? Нищо не ви задължава. Но вие вече знаехте истината, преди да ми зададете въпроса. Знаехте я дори преди кралят да ви я каже, нали? Лорн не отговори. Дракът имаше право и въпросът му беше съвършено риторичен. От колко време го знаете? Попита Лорн. Аз ли? Отскоро. Пазителите. Винаги са го знаели. А кралят? Мисля, че винаги е подозирал каква е истината. Но бях натоварен да му я разкрие едва не отдавна. За да ме освободи от Далрод, каза Лорн, който знаеше тази част от историята. Да, но и за да можете да изпълните съдбата си. Според пазителите вие сте рицарят с меча. Лорн прие новината с иронична физиономия. Само това. И какво толкова велико трябва да извърши този рицар с меча? Не се подигравайте, сряза го Скерен хладно. Желанията на сивия дракон винаги трябва да бъдат зачитани. Но Лорн изобщо не беше впечатлен. За малко животът на вашия рицар с меча щеше набързо да бъде съкратен. Просто с един удар с меч. В една кула в пламъци. Именно. Вие оцеляхте, което доказва, че сивият дракон бди над това да изпълните съдбата си. Очевидно, ако все още съм жив, го дължа на смелостта на една млада жена и на предаността на неколци на приятели. И не ми казвайте, че те са оръдия на сивия дракон, това е отговорът на всички възражения. Дори и да не ви харесва, вие имате съдба, рицарю. Знаете ли кой искаше смъртта ми? Не. Лорн беше убеден, че Скерен го лъже. И сам ще го намеря, каза той. При тези думи той се надигна трудно, дракът веднага го последва, като го задържа за руката, когато малко залитна. Добре ли сте? Разтревожи се Скерен. Лорн кимна и скоро престана да му се вие свят. Можете ли да ме измъкнете от тук? Попита той. Вие не сте затворен, Лорн. Оставиха ви в тази килия само докато се съвземете, в случай че ви се случи друг пристъп на лудост. Същият резултат щеше да се получи, ако ме бяха затворили в стаята ми. Съгласен съм. Лорн си потърка ребрата и направи гримаса. Спомни си за няколкото гадни ритника с ботуши, получени, когато го хвърлиха в килията.
но му беше трудно да се сърди на онези, които си бяха излели нервите върху него по този начин. В края на краищата, доколкото си спомняше, не беше сдържал ударите на меча си в стаята на върховния крал. Като не се брои, че той си оставаше предател за тези, които служеха в сивата гвардия, когато беше задържан и осъден. И сега, когато се върнахте от царствата на сянката и забравата, какво смятате да правите? Попита Скерен. Все още не съм се върнал напълно, отвърна Лорн. Можете да се възползвате от това. Ще рече. Като накуцваше леко, Лорн вече вървеше към вратата. Обърна се. Можете да съобщите на вашите господари, че няма да играя техните игри. И ничии други. Само това ли искате? Да си отмъстите? В гласа на пратеника се долавяше лека нотка на презрение. Засегнат на болното място, Лорн втренчи в него мрачен, искрящ поглед, изпълнен със сдържана ярост. Те ме чакаха, гласът му трепереше. Пронизаха ме в хълбука. Отрязаха главата на Дарил пред очите ми. Заковаха ръцете ми за една пейка. Оставиха ме насред пожара, докато кръвта ми изтичаше. Когато преживеете всичко това, пратенико, но само когато сте го преживели, ще можете да ме упреквате, че искам да си отмъстя. Звезда, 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 Лорн намери Хурст, който стоеше на пост в коридора пред килията. Тъй като не знаеше къде точно се намира в цитаделата, той попита. Накъде? От тук, отвърна Хурст, като посочи първите стъпала на една вита стълба. Ще ми покажете пътя, нали? Сивият гвардеец кимна и тръгна напред. Звезда, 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 скантският му меч и ризницата му го чакаха в стаята му. Както йониксовият пръстен, сложен на видно място. Лорн го взе, преди да го стисне в шепата си и да се обърне навън, седнал на первазена прозореца. Първоначалното му намерение беше да напусне цитаделата незабавно, но все пак можеше да отдели малко време, за да помисли. Така, върховният крал искаше той да остане пръв рицар на кралството. Което означаваше, че му дава огромна власт. Безмерна. И наистина, първият рицар беше много повече от представител на върховния крал. Той не само говореше и действаше от негово име. Той беше неговото въплъщение. Традицията датираше още от кралете на Лангър, още преди да се роди върховното кралство. По онова време кралят посочвал пръв рицар, когато имал нужда от победител, който да носи неговите цветове по време на турнир, ако бил ранен, или за да защитава честта му с оръжие в ръка, кралят не можел да се бие на дуел. В тези случаи първият рицар притежавал цялата кралска власт. За времето, докато изпълнявал задачата си, той и кралят били едно. Записана в законите и обичаите на Върховното кралство, длъжността на първия рицар беше изпаднала в забвение, но оставаше действаща. Обаче макар и нищо в текстовете да не твърдеше обратното, никой никога не си беше представил, че върховният крал можеше да посмее да определи някого за пръв рицар за повече от няколко часа. Лорн вдигна ониксовия пръстен на светлината. На него бяха изобразени, инкрустирани с сребро в парче оникс, вълча глава, корона и кръстосани шпаги, това бяха неповторими гербове, които единствен първият рицар на кралството имаше правото да носи. Достатъчно беше Лорн да сложи този пръстен на пръста си и всичко да започне отново. Бързо щеше да си върне всички прерогативи и целия си престиж, цялото си влияние. Щеше да си върне и своята ониксова гвардия. Но дали го искаше? Ако приемеше отново да поеме дълга на пръв рицар, той се излагаше на опасност. На интригите, заговорите и заплахите. Но не това го възпираше. Мъртъв и безименен, той можеше да действа и да удари в тъмното. Освен това да стане отново пръв рицар беше все едно да приеме ролята, която искаха да го накарат да играе, да се остави на течението на съдба, която той отказваше. Накрая, той се питаше защо и как върховният крал продължаваше да му оказва своето доверие. До такава степен ли беше луд? Дали си въобразяваше, че Лорн ще му бъде покорен завинаги сега, когато знаеше, че е негов син? Или изпълняваше сляпо желанията на събранието на Ирканс така, както Скерен ги беше представил? Пазителите на истината на съдбата можеха да оказват огромно влияние върху един оглупял, каещ се старец, разяждан от голямото зло. Обаче Лорн все още се радваше на свободната си воля. Хурст! Извика той. Сивият гвардеец влезе. Да, рицарю. Наредете да ми оседлаят кон. Звезда, звезда, звезда. Лорн не пое веднага по посока на Лангър.
След няколко прохода и 3 часа езда, той стигна до пуста, ветровита долина, където поривите на вятъра вдигаха вихрушки от сивкав прах. Растителността беше рядка и ниска, изсъхнала. Навсякъде имаше само скални струпвания. Слънцето, застанало високо на небето, приличаше на диск от бяла, помръкнала слонова кост. На пъти Лорн подмина дълга редица поклонници. Мъже, жени, деца, някои от тях съвсем малки. Опирайки се на голяма тояга, по която висяха свещени талисмани, един рошав свещеник ги водеше, като припяваше заклинания. Също като Лорн, и той отиваше в гробницата на Еркланд Първо Римско. Преди 500 години този крал на Лангър беше командвал човешки армии по време на последната война на мрака, преди да ги поведе към победа благодарение на пожертването на дракона крал. Той беше основал Върховното кралство, после, според хрониките, беше нападнал и убил Серкарн, дракона на разрушението. Той бе първият върховен крал. Оставаше си най-славният, този, чиято памет продължаваше да бъде не само уважавана, но и почитана. Въпреки отдалечеността му, въпреки трудностите и опасностите, които се срещаха, докато се стигнеше до там, гробът му продължаваше да привлича многобройни поклонници и през 1548 година. Еркланд Първо Римско беше историческа и легендарна фигура, баща на Върховното кралство. Храмът, който пазеше гробницата, беше построен на склона на най-високата от закрилящите планини. На свещениците с бръснати и татуирани глави, които го посрещнаха, Лорн беше достатъчно да покаже своя пръстен на пръв рицар на кралството, за да стигне до Светаята Светих. Защото намерението му не беше да отиде при огромния надгробен паметник, издигнат в прослава на Еркланд Първо Римско, този, в чието подножие поклонниците преминаваха бавно и мълчаливо под бдителните погледи на свещениците. Впрочем, под този паметник не се намираха останките на първия върховен крал. Те почиваха в тайна зад каменните врати, в сърцето на планината. Звезда, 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 светла черта прониза мрака, после стана по-широка и светлината нахлу, докато вратите, широки и дебели, по-високи от 10 човешки ръста, бавно се отваряха. Лорн премина само огромния прак и изчака вратите да се затворят зад него и да се възцари дълбока тишина. Едва тогава тръгна напред към каменния подиум, към троновете близнаци, сложени един срещу друг, и запалените свещници, които горяха в тъмнината. С ръка върху дръжката на меча той изкачи стъпалата на подиума, като чувстваше как го обзема страх. Единият от каменните тронове беше празен, този, на който сядаше Еркланд Второ Римско, когато все още имаше сили. На другия беше поставена статуя, чийто реализъм смущаваше. Тя изобразяваше първия върховен крал, чийто истински гроб от черен мрамор, прошарен с аркан, се намираше зад нея. Еркланд Първо Римско беше изобразен с оръжие и корона, като могъщ крал-воин, какъвто беше. Лорн очакваше този шок и въпреки това потрепери. Злокобната аура на дракона го порази като вятър в ледена буря. Страшен студ обзе вътрешностите му. Трябваше да устои на изкушението да избяга или да се свие. За малко инстинктивно щеше да извади меча си и да се приготви за защита. Ето те най-накрая, каза един спокоен, мощен глас, който отекна в ума на Лорн. С тежко стържене на веригите по камъните драконът на разрушението сложи огромната си лапа върху кралския гроб и подаде главата си на светлината на свещниците. Тя беше гигантска, ужасяваща, въпреки нашийника и гривните от аркан, които го държаха. Един и същ пламък гореше в очите му и в бучащото гърло. Не чуваше ли, че те викам? Въпросът беше упрек, а упрекът звучеше като глуха заплаха. Но Лорн остана прав и намери в себе си достатъчно сили да не трепне. Ти ме излъга, Серкарн. Весело пламъче заблестя в очите на дракона на разрушението. Наистина ли? Я ми разкажи как. Искаше да ме накараш да повярвам, че кралят ме лъже и че не съм негов син. Искаше да ме накараш да повярвам, че ме пощадяваш, защото си ме избрал и че искаш да бъдеш мой съюзник. Зная, че всичко това е лъжа. Знаеш. Или си мислиш, че знаеш? Зная. Това, което не зная, е защо. Ти го каза. Исках съюзник. Съюзник отвън. Тук времето тече бавно. Дори за мен. Предишната година Лорн беше научил, че драконът на разрушението продължава да е жив, че е пленен и затворен тук, в тази планина, където бе намерил убежище в края на мрака.
Еркланд Първо Римско наистина се беше бил с него и го беше победил, но противно на това, което се твърдеше в хрониките, не го беше убил. Беше го покорил. Как? Лор не знаеше точно. Но знаеше, че всички върховни крале обладаваха свръхестествената мощ на сер Карн, откакто той бе победен, и че по силата на споразумение или на мощна магия той не можеше да навреди на никого, който беше от потомството на първия върховен крал. Напълно ли си сигурен в това, което твърдиш? Настоя сер Карн. От кого си го наследил, та изобщо не се съмняваш и се появяваш пред мен? Макар да знаеше, че кръвта на върховния крал, която течеше във вените му, го пази, Лорн се оплаши. Сер Карн вече не беше божественият дракон, какъвто беше преди мрака. Може би дори вече се радваше само на част от необикновените сили, които бе притежавал, когато Еркланд Първо Римско се беше изправил срещу него. И все пак продължаваше да бъде способен да направи човек на пепел с един каприз, с едно духване. Лорн чуваше как сърцето му бие до пръсване. Не се съмняваше, че драконът на разрушението също го чува, но въпреки това каза. Тогава давай, драконе. Покажи мощта си. Веригите задържаха гърдите му, но сер Карн подаде напред едното си рамо, протегна врат, доближи главата си толкова близо, че Лорн почувства на лицето си бавното му, спокойно дишане. Тъмнината ли ти дава толкова много дързост? Въпросът изненада Лорн. Не, не ми отговаряй. Няма нужда. Драконът на разрушението бавно извърна глава, сякаш за да разгледа по-добре Лорн само с едното си око. Лорн видя отражението си в блестящата сфера на това лъскаво, червеникаво око. Никога не се бе чувствал до такава степен наблюдаван, проучван, оголен както в този миг. Да, точно тъмнината е. Дори и ти да не си даваш сметка. Макар и да си още твърде наивен и да вярваш в свободния си избор. Ти знаеш обаче, че тъмнината в теб се е променила, нали? Да, зная. И се чувствам много по-добре. Драконът продължаваше да го разглежда търпеливо. Несъмнено. За момента. На някои места и при благоприятни условия се случваше тъмнината да се съсредоточи и да се развие, докато осъзнае самата себе си. Тогава се раждаше това, което свещениците магове наричаха дух от тъмнина. Духовете от тъмнина обикновено обитаваха различни места. Понякога живееха в животни или в чудовища. И много по-рядко в човешки същества. Значи дух от тъмнина. Лорн потвърди, неспособен да се изтръгне от властта на сер Карн. После драконът внезапно вдигна глава и магията прекъсна. Лорн си пое въздух. Чувстваше се все едно излиза от черна вода, в която е потъвал, без да го знае. Аз дойдох да ти кажа, че няма да съм твоя жертва, заяви Лорн. Дойдох да ти кажа, че няма да ти служа. Че прекратявам споразумението, което ни свързваше. Че си връщам свободата и ти нищо не можеш. Драконът се изсмя тихо. Е, добре, върви, рицаро. Върви, докато се чувстваш свободен и достатъчно силен, за да владееш тъмнината в теб. В крайна сметка ще разбереш, че имаш нужда от съюзници и че аз можех да съм най-добрият от тях. Тогава ще се върнеш, но ще бъде много късно. Драконът тръгна назад и главата му изчезна в мрака. Забрави кой си мислиш, че си, рицаро. И се моли тъмнината да те лиши от спомените за гнусните деяния, които ще те накара да извършиш. Това ще те предпази от лудостта, понеже няма да може да заличи престъпленията ти. Пролетта на 1548 година, командария гората на Гилдер, орденът на монасите рицари на светите покровители беше създаден, за да пази великия храм на Айрал, драконът на познанието и на светлината. Покровителите бяха изпълнени с мъдрост и милосърдие, но бяха и страховити войни, владеещи меча и пазени както от вярата си, така и от стоманените халки на ризниците си. От първата си командария те постепенно се бяха настанили в цялото върховно кралство, а после и в най-отдалечените области на древната империя. Хроники Бяла книга за Айрал, недалеч от планините на Ансгорн, там, където граничат Върховното кралство и Вестфалт, слънцето залязваше над командарията Гилдер и обширната гора от черни борове, която се простираше наоколо. Камбаната вече беше ударила три пъти, за да предупреди пътниците, че трябва да се забързат, за да пристигнат, преди да се стъмни. Мястото не беше сигурно. Отдалечено, слабо населено, през него минаваше само един стар път, чието широки плочи бяха обрасли с високи трави и хръсталаци.
Върховното кралство беше престанало да поддържа и да пази този път, който датираше от времето на Имелорската империя и беше оцелял от мрака. Границата вече не се пазеше или се пазеше толкова лошо, че разбойници и контрабандисти я преминаваха както си искаха. Най-голямата опасност обаче не идваше от неприятните срещи, които можеше да се случат. Нито от дивите животни, нито дори от наемниците и крадците, привлечени от размириците във Вейлд. Идваше от тъмнината, която в някои нощи излизаше от гората като черна мъгла и застрашаваше тези, които бяха имали нещастието да се изгубят, като се простираше чак до стените на командарията. Малка и отдалечена, командарията гората на Гилдерна брояваше едва, като се изключат неколци на новодошли коняри, 15 монаси рицари, които се мъчеха да поддържат нещо подобно на ред и справедливост в областта. Задачата беше тежка, но те се стараеха против и напук на всичко, въпреки умората и опасностите. Тези ветерани неуморно патрулираха по край стария Имелорски път, който се отдалечаваше на изток към Вестфалт, а отвъд негостоприемните планини, към Вейлд на север. И на драго сърце приемаха поклонници, скитници и търговци, предлагаха им подслон и храна, но най-вече, та макар и само за една нощ, спокойствие на духа зад здравите и добре пазени стени. Командарията беше сигурен пристан, където всеки намираше подкрепа и закрила срещу всички заплахи. Звезда, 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 загрижен, брат Илас се качи на патрулния път, издигащ се над входа на командарията, и попита. Все още нищо. Не, отвърна монахът, който даваше наряд. Илас дълго и внимателно оглежда пътя с присвити очи. Напразно. И от едната, и от другата страна оставаше пуст. Но един брат все още не се беше прибрал, а скоро трябваше да затворят вратите за през нощта, както го изискваше правилникът в областите, където тъмнината представляваше опасност. Вече трябваше да се е върнал, нали? Да, каза часовият. Когато научи, че едно дете страда от силна червена треска в ферма наблизо, брат Яро взе чантата си с лечебни билки и яхна коня, въпреки късния час. Ако се справя бързо, беше казал, ще се върна преди залез слънце. Но и дума не можеше да става да чака до другия ден, червената треска можеше да отнесе дете за една нощ. След което беше препуснал, сам, в галоп. Илас въздъхна. Изпитваше обич и уважение към брат Яро. Бяха на една възраст, ще рече на около 50. Бяха се молили и воювали един до друг, бяха делили воднистия походен бульон, огъня от съчки, бяха спали на един сламеник. Друга тяхна обща черта беше това, че се бяха присъединили към монасите рицари на светите покровители доста късно. Това обаче правеше ли ги приятели? На брат Илас му се струваше, че всъщност никой не познава истински Яро. Той говореше малко и на никого не се доверяваше, но умееше да слуша и никога не се колебаеше да предложи помощта си. Щедър, предан, усмихнат, той беше уважаван от братята и ценен от местните хора, които се обръщаха към него, когато бяха болни или ранени. Наистина Яро умееше да намести счупено, да зашие рана, да лекува пламнали вътрешности или да успокои мигрена. В това затънтено място името му беше познато на селяните, на дърварите, на ловците и дори на просяците и на скитниците, което за него означаваше, че непрекъснато му се налагаше да обикаля околността, освен че трябваше да изпълнява религиозните и военните си задължения. Илас чу виене на вълки се обърна към спускащия се мрак. Когато и последният слънчев лъч се скриеше зад хоризонта, нямаше да има друг избор, в качеството си на монах-вратар, освен да нареди вратите да бъдат затворени. Наистина тази нощ щеше да бъде нощ на тъмнината. Тъмнината щеше да бъде достатъчно силна, за да напусне околните гори в преследване на живот, на душа, която да погуби. Може би дори щеше да доведе в тази гъста, прашна мъгла гладни същества, които да дойдат да душат въздуха, да дерат земята и да драскат по камъните. Щяха да ги чуят как стенат и ръмжат. Стоновете и призивите им под стените щяха да смущават съня и да събуждат най-дълбоките, най-тайните страхове. Но нито тъмнината, нито нейната пасмина нямаше да влязат. При условие, че вратите бъдат затворени, преди да се стъмни, и ейраловите глифове, които ги защитават, бъдат погалени от живота и светлината на последния слънчев лъч. Единствено и само това пазеше командарията. Вратите можеха да бъдат отворени едва на зазоряване. Дори не и за миг. Дори не и колкото за един удар на сърце.
защото на тъмнината не й беше нужно повече, за да се промъкне и да извърши гнусното си дело. Може би брат Яро е предпочел да прекара нощта на място, каза постовият. При родителите на детето, което тръгна да лекува. Няма съмнение, че са му предложили подслон и храна. Може би. Но никак не му се вярваше. Когато напусна командарията, Яро беше оставил един болен брат, чието състояние го тревожеше. И като познаваше Яро както само той го познаваше, Илас не се съмняваше, че е предпочел да изчака следващия ден, за да се прибере, та дори и с риск, ако е закъснял, да пристигне след затварянето на вратите. Тогава щеше да бъде хванат в клопка, сам и обграден от тъмнината. Което значеше обречен. Разтревожен, брат Илас наблюдаваше залязващото слънце, което приличаше на плосък купол сред плъмтящо море. Щеше да чака до последната светлинка, до последната надежда, преди да нареди да затворят вратите, но не повече. Звезда, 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 канеха се да я изнасилят, когато Яро ги свари на поляната. Пуснете я. Двамата мъже, които притискаха девойката към земята, вдигнаха глави. Този, който беше клекнал между бедрата й, се извърна объркан. Също като съучастниците си, и той пребледня, когато видя монаха рицар, който се приближаваше. Не можеше да го сбърка. Непознатият носеше облеклото на ордена на светите покровители, високите ботуши, дългата ризница от синкави стоманени халки, бялата връхна дреха с сребърни ширити, пристегната в кръста с тежък кожен колан. И меча, който спокойно и решително извади от ножницата. Казах, пуснете я. Мъжът, който беше спечелил Назарове правото да мине пръв, се изправи, като забързано вдигаше панталоните си. Искаше да каже нещо, но един удар на меча отпрати главата му да се търкаля по тревата, докато той си оправяше колана. Другите двама скочиха на крака и се хванаха за оръжията. Яро отби нападението на единия, преди да го изкорми с опакото на острието, после се обърна към последния, който вече се измъкваше тичешком и изчезваше сред гастелаците. Монахът рицар се наведе над девойката. Зашеметена, тя трепереше и хълцаше. Беше облечена в мъжки дрехи, мръсни и разкъсани, които, свите на кълбо, се мъчеше да оправи от свян. «Всичко е наред», каза Яро тихо. Спълни с сълзи очи девойката трескаво кимна. «Как се казвате?» попита Яро. «Лен. Леня. Всичко е наред, Леня. Позволете ми да ви помогна. Съгласна ли сте?» Яро внимателно й помогна да си оправи ризата, после да нахлузи панталоните, останали закачени за единия и глезен. Лицето й беше изцапано с засъхнала кръв, но за момента той се отказа да прегледа раната на главата й, от която по разрошените й коси беше полепнала кръв. Това можеше да почака, докато стигнат до командарията. Ако успееха. Командарията беше наблизо, но небето вече беше тъмно над полянката, а от дълбините на гората се пробуждаше заплаха. Трябва да тръгваме, каза монахът рицар и взе Леня на ръце. Стъмва се. Облегчена, че най-сетне може да се отпусне в ръце, които я защитаваха, младата жена се остави на волята му. Беше по-скоро дребна, така че той я вдигна без усилие. Благодаря, прошепна тя, като сложи глава на рамото му. Конят ми е наблизо, каза той. Отнесе я, като остави конете на тримата мъже, които бяха вързани за един дънер и ставаха все по-нервни. Звезда, звезда, звезда. Там, извика един от часовите, като посочи с ръка. Най-сетне, рече брат Илас. Мнозина братя бяха дошли при него на обходния път, за да гледат дали Яро се връща. Всички погледи се обърнаха към стария павиран път и към рицаря, облечен в бяло, който пристигаше в галоп. Яро ли е? Попита брат Гардион. Да, той е, потвърди възторжено брат Лето. Илас пресметна скоростта на Яро и разстоянието, което все още го отделяше от командарията. Като се обърна към залеза, разбра, че времето ще му стигне. Дори съвсем щеше да му стигне. Ще дойде ли на време? Попита един от новите коняри. Никой не му отговори, но всички споделяха един и същ страх. Бавен е, каза брат Тален. Необичайно бавен. Смутен, старият гардион присви очи. Той беше на 62 години и това го правеше старши на общността, а очите му вече не бяха така добри, както преди. Може би конят му е изтощен, предположи той. Не, каза Илас. Не е това. Гледайте. Яро не яздеше сам.
Той притискаше някого на седлото пред себе си и държеше юздите с една ръка, а конят препускаше с всички сили. «Какво става?» попита командор Едрас. Направиха му път да стигне до бойниците. Плешив и с правилно оформена брада, той беше едва на 30-на години, но вече беше опитен в командването и в битките. Един поглед му беше достатъчен, за да прецени положението. «Кой е?» попита той, като посочи с брадичка към конника, който се приближаваше. «Брат Яро», каза Илас. «Ще успее ли?» «Не зная». «Брат Кореал», извика Едрас силно. «Искам да се качите на камбанарията на Параклиса. Наблюдавайте здрачаването и ударете веднъж камбаната точно преди последния слънчев лъч да изчезне зад хоризонта». «Разбрано». «Брат Котален». «Тук». «Вземете трима братя и идете да затворите вратите наполовина. Оставете само толкова, колкото да може да мине конник. После бъдете готови да бутнете вратите по сигнала на брат Реал. На вашите заповеди». След това, като се наведе към гардион, командорът му каза тихо. «Уверете се, че всичко е готово в лечебницата, моля ви». Брат гардион тръгна. Илас беше чул последната заповед, дадена от Едрас. Двамата мъже се спогледаха загрижено и командорът се почувства длъжен да добави. «Никога не се знае». Илас кимна. Макар че перспективата Яро или човекът, когато водеше, да бъдат ранени, не беше най-тревожната. «Ето я тъмнината», зловещо каза един от братята. «Звезда, звезда, звезда». Яро идваше в галоп от северо-исток по стария и Мелорски път, който минаваше през гората. От тази страна на небето вече беше тъмно и тъмнината излизаше сред дърветата. Тя можеше да приема различни форми. Имаше ветрове, камъни, дъждове и блата на тъмнината. Тук тъмнината беше гъста и тъмна мъгла, осеяна с пурпурни вени, които слабо просветваха. Изглеждаше като жива, сякаш привлечена от пътя, който покриваше след монаха рицар. Нямаше нужда Яро да се обръща назад, за да разбере, че е преследван от нощта и тъмнината. Отначало се беше надявал, че свещените стълбове, които братята бяха забили от двете страни на стария път, ще са достатъчни, за да държат тъмнината на страна. Обикновено беше така около командарията. Но тази нощ не беше като другите и тъмнината, която обичайно се ограничаваше до дълбините на горите, изглеждаше толкова мощна, колкото беше по времето на мрака, преди светът отново да стане плодотворен. Въпреки глифовете, които ги красяха, тя поглъщаше белите стълбове по край пътя със същата лекота, с която беше преминала другите, забити там, където започваше гората, сякаш това бяха обикновени дървени стълбове. Оглушал от чаткането на копитата на жребеца, Яро притискаше леня към себе си с едната си ръка. Тя беше неподвижна и главата й се поклащаше в ритъма на препускането. Той се надяваше тя да е само в безсъзнание. Можеше ли раната на главата й да е по-сериозна, отколкото му се бе сторило? Може би. Но сега не беше моментът да се притеснява за това. Мислеше, че ще може да се върне на време и не се съмняваше, че братята му щяха да чакат по последния миг, преди да затворят вратите на командарията. Но въпреки всичко не беше сигурен, че конят му няма да бъде обзет от внезапна слабост или да падне. И най-вече трябваше да внимава за тъмнината, която напредваше, а конят му видимо се уморяваше. Чувстваше присъствието й, жадно и ледено, в гърба си, сякаш беше вълна, която се разбива, готова да го погълне. 500 метра. Оставаха му само 500 метра, но нощта почти се беше спуснала и тъмнината приближаваше. Звезда, звезда, звезда. В командарията всички бяха готови. Наблюдавайте внимателно, брат Кореал. Нареди командор Едрас от към обходния път. Дайте време на брат Яро до последния слънчев лъч. Но не чакайте и секунда повече, преди да дадете сигнала, иначе ще обречете всички ни. Застанал на върха на камбанарията на Параклиса, Реал не отвръщаше поглед от залязващото слънце, но направи знак, че е чул. В далечината слънцето вече беше като златно-розова локва по върховете на черните борове. В нощното небе вече ясно се виждаха млечните извивки на голямата мъглявина. Ето го. Предупреди Едрас. И наистина Яро идваше в галоп, а мъглите на тъмнината се затваряха зад него и докосваха задницата на коня му, запенен и полудял. В мъглата безформени силуети скачаха, ръмжаха, посягаха с ногти и челюсти. Бъдете готови. Нареди командорът на братята, които чакаха да затворят вратата. При сигнала затворете, без да се колебаете.
каквото и да се случи. Братята знаеха, че нямат избор. Но мисълта да обрекат на сигурна смърт един от тях им беше непоносима. Братя, не проявявайте слабост. Заклевам ви. Странен, далечен крясък наруши тишината. Беше известяването на пълната нощ, празник за тъмнината. Брат Илас сдържаше дъха си. Погледът му се движеше от хоризонта до камбанарията, от камбанарията до пътя, после се върна към хоризонта. Яро вече беше на един хвърлей разстояние от двете тежки открехнати крила на вратата, но последният лъч щеше да изчезне. Само след миг нощта щеше да настъпи и изглеждаше, че тъмнината, като огромно море, ще покрие света. Камбаната отекна. Братята забутаха крилата. Яро пришпори. Яхо! Конят скочи с цвилене. Крилата на вратата се затвориха в последния миг. Глифовете, издълбани в дървото с айралски букви, проблеснаха за секунда в бяло сияние. Отекна злокобен вой, докато тъмнината се отдръпваше от командарията и оставаше на разстояние като море, което отстъпва около остров при отлив. В командарията за миг настана мълчаливо вцепенение. Последвано от победни викове. Яро беше успял, вратите тежко бяха хлопнали зад него, а конят му за малко не беше паднал на двора. Звезда, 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 Аед беше избягал, за да спаси живота си. Толкова по-зле за Орикт, който бе предпочел да се бие. Толкова по-зле и за Ерган, който така и не видя откъде дойде ударът, който го обезглави. В края на краищата нали точно на него му беше хрумнала идеята да изнасилят момичето. Ако той не беше пожелал да се позабавлява, ако се беше задоволил да се подчини на заповедите, както искаше Ед, Ерган още щеше да е жив. Както и Орикт. Ерган беше виновен за това, че Орикт беше убит. Не Ед. Какъв смисъл имаше да остане и да се бие? Щеше да има само още един труп на полянката, това е. Тъй като монахът рицар, изглежда, не смяташе да го преследва, отначало Ед си помисли, че се е измъкнал. Но продължи да тича, после спря, за да ориентира, като се мъчеше да се убеди, че шумовете, които чуваше в края на гората, са плод на въображението му. Ед не обичаше тази гора. Смятаха я за прокълната и ако момичето не беше опитало да се спаси в нея, той никога нямаше да пристъпи там. Но Ерган беше настоял. С ръка на меча беше припомнил какво беше обещаното възнаграждение. Толкова злато за тая никаквица, това си струваше да се поемат известни рискове. Освен това Ед познаваше добре каква съдба очаква страхливците и подлеците. На страхливеца главата винаги му е на мястото си, каза си Ед. И тъкмо когато мислеше, че се е изгубил, намери стария път и белите стълбове покрай него. Това, че напусна гората, беше облегчение, но наемникът бързо си промени мнението с падането на нощта, сега, когато... Сега продължаваше да тича, изплашен, с обезумял поглед. Мъглите на тъмнината, които бяха излезли от гората, го обгръщаха. И той ги цепеше, следвайки павирания път, като хипнотизиран от сивкавата пътека, която той очертаваше пред него под голямата мъглявина. В мъглата чуваше въздишки, жалби, стенания, внезапни крясъци и страховито ръмжене. Отгатваше очи, бивници, гримасничещи лица и увиснали муцуни, които не искаше да вижда. Понякога парче измъчена мъгла го хващаше за глезена или за ръката. Той се освобождаваше лесно, но все по-ужасяваше, а кръвта му се смразяваше. Тъмнината си играеше с него. Ед знаеше, че е обречен и единствено страхът не му позволяваше да се примири с съдбата си. Така че тичаше и, неспособен да мисли, щеше да бяга до последния си дъх. Но вече се чувстваше изтощен. Дробовете му горяха, а краката го измъчваха от болка. Собствената му пот го заслепяваше, гореща при допир с очите. Бягането му беше вече някакъв ад. Залиташе и на няколко пъти за малко не падна, препънат в някоя разместена плоча. Намали, скоро вече можеше само да върви. Тогава тъмнината стана по-гъста, по-черна, по-задушаваща. Но не се затвори върху него и го остави да върви напред, с последни сили, като залиташе на всяка крачка. Капнал от изтощение, победен, разбит, наемникът започна да се моли, хълцайки. Тогава се строполи на земята и зачака смъртта. Милост, шепнеше той. Милост. Патетично. На Ед му трябваше известно време, докато разбере, че наистина беше чул тази дума. Разтреперен, той отвори очи и видя две конски копита близо до лицето си.
Отвратителният страх, който почти го беше подлудил, беше изчезнал, заменен от чувството за скрита заплаха, което му беше станало твърде познато. Стани. Ред застана на колене и забеляза, че мъглите на тъмнината се бяха отдръпнали. Вдигна поглед и заслепен от огромните арабески на мъглявината, позна свещеника в черна ризница, който му говореше с суров глас. Прав. Наемникът се подчини, но погледът му остана наведен. Къде са Ерган и Орикт? Попита отец да е авантир. Те. Те са мъртви. Отнесени от светата тъмнина. Ред се осмели да погледне. Не, убити от един монах-покровител. Шлемът, който скриваше лицето на елвантския свещеник, беше украсен с същите кърваво-червени извивки, както на гръдника и тежките му ръкавици. Позволяваше да се видят само очите му, в които на ред му се стори, че вижда блясъка на омраза при споменаването на монаха-рицар. Говори, заповяда свещеникът. Зад него 20 конници чакаха на седлата. Всички бяха наемници без вяра и закон, също като Ед, когато свещеникът беше наел във Вейлд. После той се беше научил да се страхува от него. Намерихме момичето в гората, каза Ед. Но дойде един монах-рицар. Първо уби Ерган, а после Орикт. Струва ми се, че после отведе момичето. А ти? Аз? Ти защо не си мъртъв? Ед смъка преглътна от притеснение. Избягал си, отсече отец да е авантир. Не, аз не избягах. Защитаваше се наемникът. Исках да ви предупредя. Трябваше да остане някой, който да каже какво се е. Имаш късмет, прекъсна го свещеникът. Тази нощ е свещена нощ. Ред пребледня. Погледна свещеника невярващо. Светата тъмнина да те приеме. При тези думи свещеникът подкара коня си в тръс. Ред скочи в страни, за да не бъде съборен. Милост. Извика той. Не, милост, не ме оставяйте. И като разбра, че няма на какво да се надява от елвантския свещеник, потърси помощ от другите конници. Те бяха негови другари, братя по оръжие, някои му бяха дори приятели. Но всички минаха покрай него, без да го погледнат, безразлични към молбите му. Не ме изоставяйте. Не тук. Вел, Естал, Олам. Моля те, Олам. Вземи ме зад себе си. Олам. Знаеше, че единствено властта на свещеника държи тъмнината на страна. Отчаяно се опита да се вкопчи в едно седло, но единственото, което получи, беше жесток ритник с бутуш, който го отпрати да се търкаля по земята. Главата му се удари в един камък. Беше замаян и му трябваше известно време, за да се вдигне. Не ме оставяйте, крещеше той, а кръвта се стичаше по челото му. Милост. Не ме оставяйте. Мръсници. Гадняри. Не ме. Но и последният конник вече се отдалечаваше, а Ред чувстваше, че вече няма сили нито да тича, нито да вика. Милост, повтори той полугласно и падна на колене. Милост. Избухна в плач и остави тъмнината, нейните призраци и кошмари да се стоварят върху него. Звезда, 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 лечебницата на командарията представляваше тясно, спокойно помещение близо до спалните. 6 плетени легла бяха подредени едно до друго в червеникавия полумрак, на светлината на няколко свещи. На стената в дъното висеше диск от светло дърво, на който беше издълбан профилът на Айрал, белия дракон на познанието и на светлината. Леня лежеше на едно от леглата, които командорът беше наредил да приготвят. Бледа, схлътнали бузи, тя спеше дълбоко. Сега беше облечена в нощница, която беше много голяма за нея, главата й беше превързана с чиста и съвършено точно направена превръзка. Остани при нея, Рилт, каза Яро на новака, който служеше при него като чирак. Макар и с гигантски ръст, Рилт едва излизаше от юношеската възраст. Той кимна и остана до леглото на момичето, а господарят му отиде при командор Едрас. Командорът търпеливо чакаше в един ъгъл на стаята Яро да му каже най-накрая какво се беше случило, тъй като монахът рицар му беше обещал да му разкаже всичко, но не преди да се е погрижил за пациентката си. Първо трябваше да я прегледа, да се погрижи за нея и да се увери, че животът ѝ не е в опасност. Това вече беше направено. Връщах се от фермата на семейство Фарел, когато забелязах странни следи на половин левга от тук, каза Яро тихо. Имаше стъпки от крака и капки кръв, покрити от следите на няколко подковани коня. Бяха съвсем пресни и прекосяваха полето по посока на гората.
Реших да ида да видя какво става. Яро се обърна към леглото на момичето, което му се стори твърде младо и крехко за изпитанията, които беше преживяло. Продължи. Бяха трима и се канеха да я изнасилят, когато ги намерих на една поляна. Убих двама от тях. Третият избяга. Тя каза ли ви нещо? Каза, че се казва Леня. И това е всичко. Горе-долу да. Почти веднага изгуби съзнание от изтощение. На колко ли години е? Не повече от 16-17. А тези мъже какви бяха? Наемници. Или разбойници, тръгнали да плячкосват. Несъмнено са видели в това младо момиче лесна жертва. Опитала се е да им се измъкне, но са я хванали в гората, където е искала да се скрие. Може би дори по някое време са я преследвали, за да си поиграят с нея. Откакто провинция Вейлт от другата страна на планините се беше надигнала против Иргард, бандите в областта бяха станали още по-многобройни. Пътници биваха обирани. Отдалечени ферми бяха нападани. До този момент командарията беше успяла да запази района от плячкосване благодарение на всеотдайността на монасите рицари и на закрилата на Белия дракон. Но колко ли време още можеше да удържи? Тя носеше това, каза Яро, като показа един медальон от слонова кост и сребро. Медальонът представляваше дракона крал, дракон с корона, изправен прав, с крила, разперени хоризонтално, за да се очертае кръст. Учителю! Извика внезапно Рилт. Леня току-що беше отворила очите си, пълни с страх. Изведнъж дълбоко си поедах и се изправи, сякаш и беше липсвал въздух, сграбчи чирака за яката и умолително продума. Идват. Те. Не бива да. Мечът. Аз. Отец Домн. Отец Домнис. Трябва. Да. Говоря с него. Отец Домнис. Мечът на кралете. Не бива да. Мечът. На. Каре. Не можа да довърши. Пръстите й продължаваха да стискат бялата дреха на чирака, но тя отново изгуби съзнание. Смутен, Рилт я задържа и внимателно сложи главата й на възглавницата, преди да се обърне към Яро и едра с питащ поглед. Чувайки по коридора шум от забързани стъпки, Яро се обърна към вратата. Брат Илас отвори. Беше въоръжен и леко задъхано каза. Трябва да дойдете. Какво става? Попита Едрас. Конници. Пред вратата са. Звезда, звезда, звезда. Когато стигна до обходния път над вратата на командарията, повечето от братята рицари вече бяха застанали на стената. Освен дългата ризница от стоманени халки, която носеха от сутрин до вечер, те бяха сложили и шлемовете си с кръстообразен процеп за очите и бяха грабнали големите щитове с изображението на Айрал. Всички бяха еднакво решителни, чираците, облечени в подплатени ризници, довършваха зареждането на арбалетите, които, подредени в една линия, чакаха само да бъдат сложени на рамо. Командорът се приближи до бойниците и уверено рече. Аз съм командор Едрас. Отвън имаше 20 конници, мръсни и окъсани, яхнали изтощени коне. Носеха най-различни ризници от дебела кожа. Шлемове и качулки съвършено скриваха лицата им в тъмнината, но на командора му се стори, че въпреки това може да различи твърдия, жесток блясък в погледите им. Кои бяха те? Разбойници или войници? Наемници? Дезертьори? От групата се отдели конник в ярко червено на метало. Едрас беше доблестен и благочестив мъж. И въпреки това трябваше да сдържи потреперването си, когато разпозна извивките, красящи шлема и черната стоманена ризница на конника. Изискани, елегантни, те бяха в същото ярко червено като плаща, който покриваше раменете му и не оставяха никакво съмнение относно този, който ги носеше. Това беше свещеник на Елвантир, драконът на тъмнината. Искаме момичето, заяви той с глас, който шлемът променяше и правеше още по-жалосен. Командорът не отговори. Наоколо тъмнината беше навред, докъдето поглед стига. Командарията беше обгърната от всякъде, но това не беше попречило на свещеника и неговия отряд да дойдат до нея. По копитата на коня му висяха парцали от черна мъгла, а покривалото му беше толкова бледо, че изглеждаше призрачно на светлината на голямата мъглявина. Тя е сред тези стени, продължи свещеникът. Отворете вратите си. Вратите ни ще останат затворени, каза спокойно Едрас. По гърба му се стичаше ледена пот. Но ако свещеникът на Елвантир черпеше от тъмнината страховитите си сили, това означаваше също така, че има причини да се бои от магията на Айрал.
Против действията на тъмнината свещените глифове на Белия дракон пазеха малката командария по-добре от каменните и стени. Поне до известно време. Скрит зад шлема си, свещеникът известно време гледа внимателно Едрас. После бавно обиколи с поглед бойниците, сякаш преценяваше защитните сили на командарията. «Предай момичето», повтори той. «Предай момичето и ние си тръгваме». «Не. Сега вече Ерал я пази». Свещеникът се изсмя. «Както желаеш». Даде знак за тръгване и бързо той и хората му се обърнаха и изчезнаха в тъмнината и черната мъгла. «Звезда, звезда, звезда». След кратък размисъл командор Едрас заповяда да се съберат веднага и повика братята рицари в Параклиса, с изключение на Неколцина, които останаха на стените, за да дежурят. «Как е тя?» Попита той Яро, който го чакаше пред Параклиса. «Все така в безсъзнание. Рилт е при нея, но не мисля, че животът ти е в опасност. Млада и е по-силна, отколкото изглежда. Нуждае се само от почивка. Съмнявам се, че дълго ще може да си почива тук». Влязоха. Параклисът беше повече от скромен. Островърхите му прозорци бяха без стъкла, а по стените нямаше никаква украса. Нямаше пейки, братята се молеха прави или на колене върху голите плочи. Олтарът представляваше голямо парче бял камък, леко погладен. Сяро до себе си, Едрас застана с гръб към олтара и изчака десетината брати рицари да се съберат пред него сред воинствено потропване на халки и ремъци, държеше шлема си под мишница, а ръката му лежеше върху дръжката на меча. Виждаха се само посивели или побелели глави, тук-там плешиви. Само мрачни, решителни лица. Само спокойни погледи. Всички бяха ветерани. Знаеха, че моментът е много сериозен и не се страхуваха. Опитът и вярата закаляваха решимостта им. Ясно и спокойно командорът каза. «Свещеник на Елвантир иска да му предадем една душа, която Ейрал доведе при нас. Командва 20-ти наемници и несъмнено разполага с ужасна власт, черпена от извора на тъмнината. Пред лицето на тази опасност чакам мненията ви, братя». «Той ще се върне», каза брат Илас. «Трябва да се подготвим да се защитаваме». Мнозина от братята се съгласиха. «И то незабавно», каза един от тях. «Ако ще нападат, то ще е тази нощ, докато тъмнината е мощна. Тя е техният най-добър съюзник, повече и от стоманата». «Но закрилата на Ейрал се простира над това място», каза брат Лето. «Този свещеник не може да не го знае и ще помисли добре, преди да нападне. Освен това стените ни са дебели, а шпагите ни остри», подчерта старият гардион. «Така е», каза Едрас. «Обаче аз много се съмнявам, че този свещеник ще се откаже от плячката си». «Какво знаем всъщност за това момиче?» попита брат Тален след известно мълчание. «Нищо или почти нищо», призна командорът. «Знаем ли поне защо свещеник на Елвантира преследва?» Едрас се обърна към Яро и го прикани да пристъпи напред и да говори. «Братко!» каза, че се нарича Леня, заяви Яро. «Намериха мъртва от изтощение, докато трима мъже се готвеха да я изнасилят в гората». «Какви мъже?» «Наемници. Отначало помислих, че са дезертьори и минаващи разбойници, но сега мисля, че бяха част от отряда на свещеника. Според следите, които можах да открия, Леня идвала по пътя. Опитала се е да им избяга, като се е затичала към гората, но напразно». «Откъде може да идва?» попита Илас. «Според мен от Вейлт. През планината Галаар. Сама. Дори и да имало други с нея, само тя е успяла. И то с опасност за живота си. Двамата с Яро мислим, че е идвала тук, преди да е била принудена да бяга към гората», каза командорът. «Първо, защото нашата командария е най-доброто убежище от тъмнината. А после...» поколеба се и размени поглед с брат Яро. «После, защото изглежда иска да бъде отведена при отец Домнис», каза Яро. Новината изненада братята, защото всички знаеха, че отец Домнис е изповедник на принц Алдеран, вторият в списъка на наследниците на трона на Върховното кралство. Но тя смути още повече онези, които познаваха миналото на Яро. Домнис бе принадлежал към ордена на светите покровители. И през годините на службата си е бил брат по оръжие и приятел на Яро. Съвпадение? Това означаваше да се подцени Ирканс, драконът на съдбата. Погледите се приковаха в Яро, който стоеше пред ултара, под голямата статуя на Ейрал, крилата на дракона на познанието и на светлината сякаш бяха разперени за него.
Тя не каза защо на всяка цена трябва да се срещне с отец Домнис, добави той, като изпреварваше въпросите. Напълно съсипана от умора, отново изпадна в несвяст. И все пак, каза Едрас, имаше време да спомене меча на кралете. Братята млъкнаха и се спогледаха объркано. Мечът на кралете беше мечът на първия върховен крал и на неговите потомци. Последният, който го беше носил, беше един прадядо на Еркланд II Римско, сегашния върховен крал. Той го счупил в битката при връх Тиернас, точно преди да бъде убит от принца Дракон, с когото се бил. Рицарите рискували всичко, за да отнесат тялото на своя крал, докато свирила тръба за отстъпление, но забравили меча в кървавата кал на бойното поле. Смяташе се, че от тогава насетне изгубен и беше станал част от легендата. Дали мечът на кралете е бил намерен отново? Която и да е тази девойка, каза старият мъдър гардион след дълго мълчание, няма никакво съмнение, че Ерал я е направлявал да дойде до тук. В такъв случай наш дълг е не само да я защитим, но и да й помогнем да стигне до целта си. Всички се прекръстиха. Останаха за миг с мълчани с наведена глава в тихия параклис, под закрилящите крила на Ерал, на светлината на няколко свещи, чието слаб пламък потреперваше при най-малкия полъх на въздуха. Навън, в мъглите на тъмнината, се надигаше стенание. Звезда, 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 свещеникът беше начертал на земята руни с върха на меч за жертвоприношения. Родлан и останалите го бяха гледали, докато го правеше, разтревожени, но без да посмеят да кажат нищо, обградени плътно от тъмнината. Формите, движенията, шумовете, които различаваха в плътната мъгла, изостряха нервите им до краен предел. Всичко в тях им крещеше да бягат. Но къде? Тъмнината беше като огромно море около тях. Родлан разбираше, че хората му вече не издържат. Преследването, в което бяха участвали през планините на Вейлд, ги беше изтощило, но това не беше най-лошото. Те бяха наемници, бойни кучета, животни. Умееха да страдат, както и да карат другите да страдат. Издържаха на мъки, бяха здрави, жестоки, повечето неспособни на милост. Всички бяха грабили, крали, изнасилвали, измъчвали и убивали. Понякога без истинска причина. Заради играта. Защото страданията на жертвите им ги развличаха. Защото гледката на мъж, който конвулсивно рита с крака, преди да издъхне, увесен на въже или на момиченце, което разплакано се претрепва от работа, беше добра компания за пиянството им или пък просто убиваше скуката им. Разбира се, Асранир ги закриляше. Благодарение на свещеника на Елвантир влиянието на тъмнината нямаше опасност да ги достигне. Както и съществата и призраците, обитаващи мъглата в тази ужасна нощ. Но никой не можеше да стои до тъмнината, без да изпитва тревога, недоверие или отвращение. Без значение кой. Без значение какво беше направил и преживял. Беше все едно да доближиш пламък до кожата си, острие до окото си, паница, гъмжаща от черва и до отворената си уста. Тялото се бунтуваше. Надигаше се усещането за нещо гадно, срещу което човек се изтощаваше да се бори непрестанно. Тъмнината беше зловредна, противоестествена, гнусна. А присъствието й, което никога не беше напълно безобидно, подлагаше на изпитания и най-здравите нерви. Вече от няколко дни напрежението в групата на наемниците беше много силно. Няколко разправи и вече бяха избухнали, а други, още по-лоши, тлееха. Родлан знаеше, че хората му са като затворени зверове. Съществуваше заплахата в крайна сметка да се хванат за гушите, понеже нямаше да посмеят да се нахвърлят върху Асранир, от когото справо се страхуваха. Но щеше да им е по-лесно да се нахвърлят върху шефа си. Страхуваше се от метеж, който при всички случаи щеше да е кървав. И щеше да бъде щастлив, ако на другия ден трябваше да се оплаква само от няколко бягства. Но как можеше Асранир да не си дава сметка за всичко това? Как можеше да не разбира, че скоро щеше да се окаже сам, ако не направеше нещо? До такава степен ли не му пукаше, както изглеждаше? Родлан не разбираше. Със сигурност обаче предпазливите предупреждения, които беше отправил към свещеника, като че ли не го разтревожиха. Дори не го заинтересуваха. Руните, начертани от Асранир, образуваха пръстен около наемниците и конете им. Внимавай хората ти да не излязат от този кръг, беше казал свещеникът на Родлан. Той ще ви пази от тъмнината в мое отсъствие. Но не отговарям за нищо, ако някой от вас излезе извън него. Разбрали? Да, свещенико. Пожелавам ви да е така.
При тези думи Асранир съвършено спокойно беше яхнал сивия си кон. Противно на това, което твоите хора и ти самият мислите, тази свещена нощ е неочаквана придобивка. Скоро всичко ще свърши. По волята на Елвантир и благодарение на родената от него тъмнина. Тогава беше подкарал коня си в тръс, без да погледне назад, а в това време наемниците се скупчиха около началника си. Къде отива? Попита един от тях. Не зная, призна Родлан. Ти напоследък не знаеш много неща. Засегнат на болното място, Родлан се напрегна. Ти май имаш нещо да ми кажеш, а, Сет? Двамата мъже се измерваха с поглед. Наемникът пръв сведе очи, но съвсем неохотно. Не, продума той. Сигурен ли си, Сет? Съвсем сигурен? Настоя Родлан. Да, отвърна другият, като отстъпи. Тогава си затваря и устата, разбрали? И тъй като Сет не отговаряше, повтори. Разбрали? Да, разбрах. Тогава Родлан се обърна към останалите от малкия отряд. Ако някой друг иска да каже нещо, сега е моментът. Тук и сега. Някои се колебаеха. Началникът на наемниците понесе и изтърпя няколко лоши погледа, но никой не посмя. Добре. Прикривайки облегчението си, той замълча за миг, после каза високо, сякаш нищо не се е случило. Руните на свещеника ни пазят от тъмнината. Но никой да не е посмял да премине зад тях. Всички потвърдиха и се обърнаха към невидимата бариера, която ги пазеше от мъглите на тъмнината. Също като тях Родлан се питаше какво беше тръгнал да прави Асранир и защо ги беше оставил сами. Изоставяше ли ги? Но в такъв случай защо си беше направил труда да ги предпазва? Със сигурност не беше от душевна доброта. Освен това, все още се нуждаеше от тях, нали? Тъпачката, която преследваха още от Вейлт, нямаше да излезе сама от тази командария. Като прогони тези въпроси от ума си, Родлан заповяда. Естал, погрижи се за огньовете. Йорк, ти поемаш първата стража. Олам и Калгрин, идете при конете. Внимавайте най-вече да са добре завързани. Иначе никой не беше гладен, а и отдавна и последният мях с вино беше изпит, така че беше безсмислено да се пазят хранителните припаси. Не беше необходимо да се организират и смените на стражите. Но все трябваше да се прави нещо, макар че Родлан се съмняваше, че той или някой друг ще може да заспи. От височината на хълма, на който се бяха разположили наемниците, можеха да се видят огньовете на малката командария в далечината. Изглеждаше доста безпомощна и изолирана, изгубена под огромната мъглявина на звездното небе. Колкото до свещеника на Елвантир, той беше изчезнал в тъмното. Звезда, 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 Асранир съвсем не се беше отдалечил. Щом като се изгуби от погледа на другите, той слезе от коня и седна на земята с скръстени крака, като само главата и раменете му се подаваха над мъглата. Носеше качулката си и шлема от черна стомана с ярко-червени орнаменти. Беше сложил ръцете си, облечени в ръкавици, върху коленете, гърбът му беше изправен, а погледът, прикован в далечината, безизразен, извън този свят. Когато мигът настъпи, той се остави с тяло и душа на тъмнината. После с глас, който идваше от дъното на гърлото му, започна дрезгава, бавна, дълбока песен, която призоваваше към него мощта на Елвантир. Звезда, звезда, звезда. Чувате ли? Попита изведнъж един от наемниците. Родлан напрегна слух. Тишина. Заповяда той тихо. Останалите млъкнаха и се заслушаха, никой не помръдваше. Това е свещеникът, каза Родлан. Той пее. Веднага почувства, че нещо не е наред. Песента на свещеника беше странна. Сякаш се чуваше съвсем ясно и в същото време беше твърде далеч, за да бъде доловена. Може би се моли. Предположи Олам. Да, отвърна Родлан. Може би. Смутен, той помисли малко и добави. Асранир каза, че това е свещена нощ. Може би за това се моли. И неуверено вдигна рамене. Свещена нощ. Изръмжа един от наемниците. Изплю се на земята с омраза и ярост, но в неуверения му поглед, с който огледа наоколо, се четеше страх. Инстинктивно, без дори да си дават сметка, всички се събраха в центъра на кръга, който ги пазеше, колкото се може по-далеч от тъмнината. Обземаше ги скрит страх. Отначало Родлан си помисли, че песента на свещеника беше причина за това. Протяжна, страховита, тя караше вътрешностите им да се преобръщат. Но не, имаше нещо друго. Конете станаха неспокойни.
Родлан усещаше, че сърцето му бие все по-силно и се втренчи в мъглата, която ги обгръщаше. Нещо ставаше, чувстваше го. Нещо ужасно и опасно. Родлан се обърна натам, на където беше тръгнала с Ранир, сякаш се надяваше да го види, че се връща. Напразно. Гел. Гледайте. Каза един от наемниците. Мъглата. Тя. Станала още по-плътна, мъглата около тях се издигаше нависоко. Като че ли някаква сила я тласкаше към невидимата стена, издигната от свещеника, и тя се опитваше да я премине. Родлан се завъртя няколко пъти около себе си. Мъглата на тъмнината неумолимо се издигаше и той нищо не можеше да направи. Какво ще правим? Попита го наемник на име Вел. Той не отговори, устата му беше пресъхнала, а стомахът му се беше свил от страх. Всички ще изпукаме. Извика Вел. Аз се махам. За малко и други да тръгнат с него към конете, но като се съвзе, Родлан го задържа за рукава. Вел, какво правиш? Махам се. И дума да не става, че ще остана тук да чакам да. И къде ще отидеш? А, къде? Вел не отговори. Погледни, по дяволите. Настоя Родлан. Погледни наоколо. Наистина ли искаш да се хвърлиш навън? Ама върви, моля ти се. Но повярвай ми, тук все още сме на сигурно място. Вел се отскубна с силно движение с рамо. Трепереше, но като че ли разумът му се връщаше. А, така ли? Ти пък какво ли знаеш? Отвори си очите, Вел. Още сме живи, нали? И до кога? Родлан вдигна рамене. Прави каквото искаш, каза той. Свободен си да се самоубиеш. Това се отнася и за вас, добави той, като се обърна към другите трима-четирима, които бяха тръгнали след Вел. Обаче тъмнината продължаваше да се надига. Сега вече ги обграждаше стена, висока около 2 метра. В мъглата се виждаха някакви призрачни пурпурни форми. Те плуваха на вълни, сякаш носени от капризни течения. Повечето преминаваха слепи и безразлични. Но някои като че ли се интересуваха от наемниците. Приближаваха се и извръщаха към тях празните си орбити. Или поне Родлан си го представяше така. Поне това си мислеше, че вижда или може би си въобразяваше, докато погледът и душата му се губеха в сенките, които бяха толкова дълбоки и толкова. Готови да го приемат? Призив ли беше почувствал? Стенания го освободиха от вцепенението му. Паникьосани, конете се блъскаха, опъваха кожените ремъци, които ги държаха за муцуните. Освободиха се и побягнаха. Не се опитвайте да ги върнете. Изкрещя Родлан, когато видя, че конете изчезват в тъмнината. Ненужна заповед. Родлан забеляза, че погледите на хората му са празни, сякаш са омагьосани. Самият той също чувстваше как го обзема някакво вцепенение. Изведнъж си даде сметка, че напевната песен на свещеника го люлее, отнася, успокоява и притъпява волята му. Съпротивляваше се с всички сили. Аз Ранир. Изрева той. Аз Ранир. Сега вече разбираше. Тази свещена нощ е неочаквана придобивка. Скоро всичко ще свърши. По волята на Елвантир и благодарение на родената от него тъмнина. Скоро всичко ще свърши. Аз Ранир. В този миг тъмнината се изля като прилив, който от нас я дига, и Родлан си спомни оплашено, че свещеникът беше начертал руните на кръга за защита с меч за жертвоприношения. Изкрещя, когато тъмнината го погълна. Звезда, звезда, звезда. Свещеникът на Елвантир се усмихна под шлема си, когато тъмнината прие душите, които и принасяше в жертва. В мъглите се пробуди сила, която бързо започна да расте. Звезда, звезда, звезда. Когато Леня се събуди в лечебницата на командарията, брат Яро беше до нея. Тя искаше да се изправи, но той я спря внимателно, но силно движение на ръката. Спокойно, каза той. Спокойно. Тук сте на сигурно място. Тя погледна наоколо си. Сините й очи блестяха от тревога на светлината на свещите, бледото й лице контрастираше на фона на черните й коси. Къде съм? В командарията гората на Гилдер. Аз съм брат Яро, спомняте ли си? Колко? Колко време съм спала? Само няколко часа. Още е тъмно. Тогава тя разбра, че е облечена в чиста нощница и докосна с върха на пръстите си превръзката, която пристягаше челото й. Превърза храните ви, обясни Яро. Скоро ще сте на кръка. Имате нужда просто от почивка. Къде са ми дрехите? Чисти и изгладени, каза монахът Рицар. Ще ви ги донесат.
Искам ги сега. Трябва да тръгвам. Никъде няма да ходите. Тя се ядоса. Но аз трябва да тръгвам. Не и през нощ на тъмнината. Нощ на... Не довърши, поразена. Тук сте на сигурно място. Тъмнината не може да премине нашите порти. Вие сте под наше покровителство. И под покровителството на Айрал. С показалеца си Яро се прекръсти на сърцето. Тогава утре, каза Лени решително. Ще тръгна утре на зазоряване. Изтощена сте. Имате нужда да възстановите силите си. Утре. Яро погледна младата жена и не му беше трудно да разбере, че решителността й беше напълно категорична. Именно тази решителност я беше довела чак до тук, като беше преодоляла изпитания, които монахът Рицар можеше само да си представи. Но и точно тя за малко не я беше погубила. Толкова спешно ли трябва да се срещнете с отец Домнис? Попита Яро. Стресната, тя се вгледа в него. Точно както той очакваше, тя не си спомняше какво беше казала, когато за миг бе дошла в съзнание малко преди това. Как? Как разбрахте? Преди малко, когато не бяхте на себе си, проговорихте. Изглеждаше като че ли бълнувате, после отново изгубихте съзнание. Молехте да ви отведат при отец Домнис. Звучеше като въпрос на живот и смърт. Погледът на момичето се замъгли. Да. Много е важно. Защо? Трябва да му предам едно съобщение. Изключително важно съобщение. Но не искате нищо да ми кажете за това. Не. Яро въздъхна. Ние сме готови да ви помогнем. Но ще трябва да говорите с нашия командор. Каквато и да е тайната ви, с него тя ще е добре запазена. Леня помисли. После примирено каза. Приемам. Добре, каза Яро. Искате ли да отида да го доведа сега? Да. Благодаря. Монахът Рицар стана. Нарочно не беше казал нищо за меча на кралете. Последно нещо. Да. Един свещеник на Елвантир ви преследва. Знаете ли кой е? Казва се Асранир, каза девойката с разтреперен глас. Той. Той тук ли е? Какво иска от вас? Иска да изтръгне от мен една тайна. Но по-скоро ще се убия, отколкото да попадна в ръцете му. Трябва ли да се боим от него? Леня не отговори, но погледът ти, едновременно тъжен и ужасяволна, беше повече от достатъчен. Звезда, звезда, звезда. В коридора Яро намери Рилт, който чакаше пред вратата. Пази я, каза той. И най-вече да не напуска тази стая. Новакът кимна, че е разбрал. И внимавай много с нея, добави монахът Рицар полугласно. Новакът отново кимна, но този път не е така уверено. Яро тръгна, като си мислеше за Леня. Беше убеден, че направи добре, като не спомена меча на кралете. Благодарение на това девойката беше казала повече, отколкото си мислеше, и сега той беше убеден, че тайната, която тя пазеше, се отнасяше до изгубения меч на върховните крале. Дали беше намерена? Свещениците на Елвантир бяха отшелници. Те не напускаха сенките на своите храмове за нищо и никакво. Но какъвто и да беше истинският залог в цялата тази работа, Леня не казваше всичко. Без съмнение от предпазливост или от недоверие. Или може би просто защото трябваше да крие компрометиращи истини. Изведнъж камбаната заби тревога на оръжие. Звезда, звезда, звезда. Когато излезе на двора, камбаната продължаваше да бие. Неколци на монаси рицари бързаха да се качат на стените, но повечето вече бяха там, обърнати навън, с шлемове и щитове, неподвижни като въоръжени статуи. Яро спря един новак, който минаваше. Иди да намериш Рилт в лечебницата. Кажи му да ми донесе шлема и щита. Да, месир. Като освободи новака, Яро прекоси двора с големи крачки и изкачи, като ги взимаше по четири стъпалата, които водеха към обходния път над главната порта. Камбаната млъкна в мига, когато той стъпи там. Бързо забави крачка, над командарията внезапно се спусна тревожна тишина. И той зае мястото си на бойниците, а в това време се надигаше немощно стенание, което не идваше от вятъра. Тъмнината пееше и песента и беше призив. В мъглите се приближаваха силуети, които се виждаха до бедрата. Като че ли прииждаха от всички страни. Сиви. Безплътни. Костеливи рамене и изпъкнали ребра, хлътнали кореми, вървяха напред прегърбени, а ръцете им се поклащаха. Вампирки. Идват от гората, каза Едрас. Яро извърна глава към командора, който не изпускаше тъмнината от очи, и продължи. Отвръщат на призив.
призивът на жреца. И на тъмнината. Вампирките бяха трупове, обладани от тъмнината. Монасите рицари знаеха, че гората ги приютява. Дори на няколко пъти бяха правили експедиции против тях, когато бродеха прекалено близо до пътеките и застрашаваха пътниците. Но не знаеха, че са толкова много. И най-вече никога не ги бяха виждали да излизат от гората, дори в най-тъмната и страшна нощ на тъмнината. Проклет жрец, рече Едрас през зъби. Яро се обърна и дочу стъпките на Рилт. Сложи си шлема, който младежът му подаде, после взе щита си в ръка. Благодаря, Рилт. Но вакът не отговори. Стоеше като изтукан, хипнотизиран от ужасната гледка, която се разкриваше отвъд стените. Все пак Яро успя да привлече погледа му. Всичко е наред, Рилт. Ще ги отблъснем. Да, месир, каза младият гигант, като се мъчеше да изглежда спокоен. Простете ми. Само лудите не се страхуват, Рилт. Истинската смелост не е в това да победиш тези страхове, а да не им обръщаш внимание. Разбираш ли? Да, месир. Сега се върни при нашата болна. Искам да я заведеш в църквата и да се затворите там с другите нови. Въоръжете се, каза командорът. Но се барикадирайте и не се опитвайте нищо да правите. Каквото и да се случи. Чакайте да ви повикаме, каза накрая Яро. Или слънцето да изгрее. На вашите заповеди. Светлината на Айрал да те води. Рилт размени прощален поглед със своя учител. После смутено изчезна. Вампирките идваха, безбройни. Ръцете им късаха парцали от мъглата. Зъбите им стърчаха. Очите им блестяха жестоко и алчно. Всички напредваха с големи крачки към командарията, сякаш водени от една единствена воля. Вдясно от Яро стоеше командор Едрас. Яро погледна наляво и видя профила на брат Лето. Той се беше втренчил в някаква далечна точка и тихо се молеше, устните му леко помръдваха. Бяха 15. Бяха 15 монаси рицари, 15 ветерани, прекарали целия си живот в армията, единственото, което имаха, за да отблъснат орда, появила се от тъмнината, беше мечът, смелостта и вярата. Яро си помисли за тези мъже, с които беше прекарал години от живота си. Гардион, Тален, Реал. Илас. Ирилт. Новите. Колцина ли щяха да умрат тази нощ на стените на тази изгубена командария? Няколко вампирки бяха стигнали до границите на мъглата. Въпреки нетърпението, което ги разяждаше, те не смееха да преминат свещените граници, обикалящи командарията. Поклащаха се, ръмжаха, плюеха. Удряха с ногти в празното и хвърляха погледи, изпълнени с омраза и алчност към неподвижните монаси. Яро знаеше, че не биваше да позволяват да ги заблудят внезапните им жестове и гротескните им движения на лошо сглобени кукли. В необходимото време можеха да покажат невероятна бързина и гъвкавост. А особено способни бяха на огромни скокове. Песента на тъмнината замлъкна. Под голямата мъглявина настъпи тежка тишина. Едрас извади меча си и всички го последваха. Смилостта на Айрал. Извика той. Смилостта на Айрал. Повториха братята в един глас. Да бъде волята му. Да бъде волята му. Да живее светлината му. Да живее светлината му. Вампирките нападнаха. Сред дивашка олелията преминаха кръга на белите стълбове. По сухите им тела се появиха димящи изгаряния. Няколко се подпалиха и се строполиха с крясъци, разкъсани от бял огън. Но повечето преминаха и се струпаха под стените на командарията, започнаха да се изкачват, хвърляха се отново и отново, като се опитваха да се вкопчат в тях. Някои успяха да стигнат до укрепленията и започна неравна битка между монасите рицари и тъмнината. Докато отсичаше главата на първата си вампирка, Яро си помисли за Леня и нейните тайни. Белият дракон не можеше да желая смъртта й. Закле се да я пази до последния си дъх. Краят на пролетта на 1548 година, кралският дворец, когато се завърна в Ориал след провала на преговорите, които беше пожелал и пазил, принц Алдеран отказа да се подчини на исканията на кралицата, която, загрижена единствено за амбициите, които хранеше за него, настоя той да напусне и да разпусне ониксовите гвардейци. Хроники книга за войната на тримата принцове. Кралица Селиан задържа Естеверис в края на един съвет, докато министрите и секретарите се оттегляха.
Когато вратите се затвориха, кралицата стана и, сигурна, че Естеверис я следва, излезе на голям балкон, пазен от двама алебардчици в ливрей, застанали до стената. Отиде до балюстрадата, затвори очи и се наслади на ласките на слънцето върху лицето си. Останал назад, Естеверис чакаше, заел поза, изразяваща почитание и скромност. Ако не бяха пръстите му, отрупани с пръстени и скъпоценни камъни и прекомерния лукс на бродираната му роба, всичко в него напомняше духовника, какъвто беше, преди да стане министър. Най-накрая кралицата се обърна с лице към своя пръв министър. Вчера говорих с принц Алдеран, оповести тя. Естеверис чакаше. Благодарение на свой шпионин той вече знаеше всичко за разговора, който кралицата и синът й бяха провели предишния ден. Но тъй като на кралицата й харесваше да разкаже. Отказа да напусне командването на черните гвардейци, обясни тя. Не успяхте ли да го накарате да чуе гласа на разума? Не. Така че реших да разпусна Ониксовата гвардия. Зная, че тя е под властта единствено на върховния крал. Но вие ще намерите начин да уредите това, нали? Може би с някой от онези декрети, чиято тайна познавате? Естеверис се поклони. Разбира се, господарке. Но не каза нищо повече, което беше достатъчно кралицата да застане на штрек. Не го ли одобрявате? Господарке, ако решението ви е взето. Искам да чуя мнението ви. Министърът се поколеба само няколко секунди. Не поемате ли риска да си навлечете гнева на принца? Няма да продължи дълго. Познавам сина си. Несъмнено. Все пак привързаността на принц Алдеран към Ониксовата гвардия е голяма. За него тя е средството да отдаде почит на рицаря Лорн. При името на Лорн кралицата се напрегна. Мразеше да го споменават в нейно присъствие, особено за да й припомнят влиянието, което той упражняваше върху сина й. Принц Алдеран е още млад, продължи Естеверис. Понякога любовта му е кратка, но винаги е искрена. Би могъл да реагира. Импулсивно. А дали наистина това е, което желаем? Кралицата се поколеба. Тя беше висока, мургава, все още красива. Живият и блестящ, страстен поглед контрастираше с обичайната студенина на чертите й. Не, съгласи се тя. Но тъй като изглежда, че доста време сте размишлявали над този въпрос, какво предлагате? Алан ми се съпротивлява и вече достатъчно много му отстъпих. Предлагам доходите, отпуснати от кралската съкровищница на черните гвардейци, да не бъдат подновени. Кралицата вдигна рамене. Винаги беше готова да покаже презрението си. И какво от това? Забравяте ли, че моят син е принц на Лангър? Той е богат. Доходите от неговите имения ще му позволят охолно да поддържа Ониксовата гвардия. Без дори да говорим за кралската издръжка, която му се плаща. Но може би мислите и нея да прекратите? Естеверис беше свикнал с сарказмите на кралицата. Поклони се и обясни. Нека посочим на принца неговите отговорности, господарке. Трябва да бъде съвършено ясно, за него и за всички, че Ониксовата гвардия вече е единствено и само негова отговорност. Така не му отстъпвате. Но публично отбелязвате своето несъгласие, като му давате свободите, които той като че ли отстоява. Принц Алдеран иска Ониксовата гвардия. Така да бъде. Да я поддържа и да я командва, както желае. Но от сега нататък тя ще е единствено и само негово задължение. Кралица Селиана размисли, като хапеше долната си устна. Струваше и се, че идеята на Естеверис все пак показваше известна слабост, нещо, което тя ненавиждаше. И все пак трябваше да щади сина си. Без обаче да му отпуска юздата твърде много. Добре, съгласна съм, каза тя. Естеверис се поклони, показвайки по този начин каква чест му оказваше кралицата, като приемаше предложението му. Но той знаеше, че с нея победите винаги бяха краткотрайни на бойното поле на горделивостта. Така че министърът не се очуди, когато тя добави. Няма никакво съмнение, че Алан ще реши да задържи командването на Ониксовата гвардия и да я издържа със собствените си доходи. Разбира се. При това положение не мога да стоя просто така и да не реагирам, каза кралицата, като мислеше на глас. Хората няма да разберат. Ще се питат. Погледът ѝ се зарея в далечината и тя замълча, докато Естеверис я наблюдаваше. Познаваше я много добре и знаеше какво я измъчва. Кралицата не искаше да държи сина си далеч от делата на Върховното кралство.
Да се възползваме от парада, каза кралицата и се усмихна. Простете, господарке. Да забраним на Ониксовата гвардия да участва в парада на армията, която се готви да замине за Арканте. Алан ще присъства, но на моята трибуна. Господарке, немислимо е принц Алдеран да бъде държан на страна от обсадата на Арканте. Съвършено очевидно. Но вие знаете, че единствено принц Ирдел трябва да бъде въздигнат в светлина. Как да го направим? За начало нека да дадем на Алан само командването на неговите скъпи ониксови гвардейци. И да не му позволим да участва в парада. Така, понеже принц Ирдел ще е единственият, когато народът е приветствал, ще бъде и единственият, когато народът ще низвергне. Има светлини, от които е по-добре да се стои настрана. Министърът направи възхитено изражение. Умело. Твърде умело. Не се опитвайте да ме ласкаете, Естеверис. Зная, че вече сте помислили за всичко това. Важното е хората да си мислят, че причината за немилостта спрямо моя син е единствено от мъстителната ми природа. Да ме вземат за луда, водена от гордостта и злобата, е най-доброто ми оръжие. По такъв начин ще се страхуват от моите пристъпи на гняв и няма да търсят по-далеч. Естеверис се поклони още веднъж, много почтително. Краят на пролетта на 1548 година, Ориал, било поради безразличие, било защото искаше да си даде време да помисли добре, било защото връщането в Ориал го караше да мисли, че там без друго щеше да се върне към съдба, която искаше да отпласне, Лорн пропътува на кон, без да бърза дългите левги, които разделяха закрилящите планини от столицата на Върховното кралство. Пътуването му беше самотно и спокойно, доколкото една душа, обитавана от тъмнината, можеше изобщо да е в мир. Хроники книга за рицаря с меча. Ориал се простираше върху 9 хълма, който обграждаха 10, заети изцяло от комплекса на кралския дворец. Прекосявана от река Ирдър, столицата беше огромна, до такава степен, че никой не знаеше точния брой на кварталите, някои от които преминаваха в други или пък, миниатюрни и притиснати, често се оказваха забравени. Той беше столица на Лангър, преди да стане столица на Върховното кралство. Беше градът на всички върховни крале, а преди тях, преди войните на мрака, когато божествените дракони царуваха, беше градът на Ейрал, белия дракон на светлината и на познанието. Днес Ориал беше политическото и дипломатическо сърце на Върховното кралство, което означаваше и на цяли Мелор. По-населен и арогантен от когато и да било, той благоденстваше, опасен от високи крепостни стени и винаги закрилен против тъмнината от бдителните коли, които валмирските магове някога бяха построили за него. 10 укрепени порти пробиваха стените му, като главна беше Бялата порта, наречена така, тъй като беше посветена на Ейрал. Лорн се смеси с тълпата от търговци и пътници, които чакаха да влязат в Ориал. Те идваха от всички провинции на Върховното кралство и от други страни. Под топлото слънце и в надигналия се прахоляк хората вървяха бавно и говореха лангрийски, вестфалтски, алгерски, иредийски и дори естурийски или скантски сред крясъци на животни, разправи, заплахи, призивите към ред на войниците, които задържаха тълпата, скърцането на каруците с стока и наръчните колички. Лорн нарочно беше избрал най-посещаваната и най-задръстената с хора сред портите на столицата. Държеше коня си за юздата, а скантският му меч беше затъкнат на гърба. Лявата му ръка беше увита, все едно е ранена, за да скрие каменния печат, който я бележеше. Лорн беше свалил черните си очила, но понеже беше принуден да пази по-светлото и по-слабо от очите си, го беше скрил под дебела припаска, която го правеше да изглежда като едноок. С черните си коси, дълги до раменете, и загорелия си тен лесно можеше да мине за чуждестранен наемник. За сармец, например. Или за валмирски заговорник. Авантюристите и войниците изобилстваха в Ориал и никой, надяваше се Лорн, нямаше да се очуди да види, че идва още един. И все пак по-добре беше да е предпазлив. Разбира се, Лорн беше мъртъв и поради това се съмняваше, че някой ще го търси. Но шпионите на министър Естеверис наблюдаваха плътно както Върховното кралство, така и неговата столица. Те бяха навсякъде, на градските порти, в хановете, на тържищата. Разбира се, имаше и доста изявени информатори, на които министърът плащаше заплати. Но най-вече беше публична тайна, че всяко сведение можеше да струва пари и човек нищо не губеше, ако съобщеше за подозрителни движения или за пристигането на нов съсед.
Това можеше дори да донесе голяма печалба, само да знаеш към кого да се обърнеш, а сведението да се окаже полезно за полицията. Така че беше достатъчно нещо съвсем незначително, по което някой да забележи Лорн, и някой агент на Естеверис, от усърдие или по навик, да реши да се заинтересува от него. Кой можеше да каже какво щеше да излезе от това? Копиеносци и арбалетчици стояха на пост на влизане и на излизане под двата големи свода на портата на Ейрал. Други стояха вътре, на тротуарите. Те принадлежаха към Пурпурната гвардия, чието 20 полка отговаряха за крепостните стени и за улиците на Ориал. Жестоки и подкупни, те на драго сърце злоупотребяваха с властта си, за да се обогатяват, всички ги ненавиждаха, но не от тях Лорн се страхуваше най-много. Боеше се от онези, които не се забелязваха лесно. Онези, които дебнеха отдалеч или изглеждаха заети с нещо друго. Онези, за които не можеше да се оглеждаш, без да привлечеш вниманието им и веднага да станеш подозрителен. Онези, които, може би, също като него се бяха смесили с пътниците. След като тъпка на едно място под свода, на горещината и в полумрака, Лорн се намери на открито с задоволство, което внимаваше да не му проличи. Спря за миг, направи се, че се колебае на къде да поеме, после, като се надяваше, че не го следят, тръгна по една улица, по която имаше само ханове и конюшни. Знаеше, че не се е измъкнал. Първо, защото може би го бяха забелязали, в такъв случай този, който го дебнеше, щеше да изчака да се отдалечи, за да започне дискретно да разпитва за него, когато най-малкото очаква. А освен това, защото се намираше в свободен квартал, където предпазливостта беше особено препоръчителна. В Ориал свободните квартали не заслужаваха името си. Разположени до портите или до търговското пристанище, те бяха свободни само доколкото пътниците имаха правото да престоят в тях няколко дни без да представят паспорт. На другите места всеки беше длъжен да обяви самоличността си пред хазяите или ханджиите, които бяха длъжни да водят точен регистър на разположение на властите. Така че свободните квартали приютяваха чужденците, авантюристите, пътуващите търговци. Бяха квартали и на всякакви видове търговии и контрабанда, където можеше да се купи всичко, стига да има цена. Но тъй като гъмжаха от доносници, в крайна сметка се оказваха най-наблюдаваните квартали на столицата. Естеверис знаеше всичко, което ставаше там, всичко, което се даваше под наем и се продаваше. Слуховете твърдяха също, че от посредник на посредник министърът получава своя дял от всяка печалба. Главорезите от Пурпурната гвардия също не се лишаваха. Лорн остави коня и нещата си в една конюшня. След това, тъй като беше жаден, бутна вратата на една кръчма с нисък таван и също толкова мрачна. Виното беше средна ръка, но пивко. Лорн го изпи, като се ослушваше, неизвестен и мълчалив, седнал заедно с други мъже на голяма маса, излъскана с восък за свещи. Всички говореха само за обсадата на Арканте. Тъй като преговорите, поискани от принц Алдеран, се бяха провалили, като за малко не бяха стрували живота на брат му, епископа на Стал, армията се готвеше да се присъедини към частите, които вече обграждаха Арканте. Голяма армия, която лагеруваше в околностите на Ориал и чието командване щеше да поеме принц Ирдел. Толкова голяма впрочем, че хората се питаха дали Върховното кралство щеше да може да я издържа дълго време. На което някои отговаряха, че Арканте бързо ще сложи оръжие, а други предричаха дълга обсада и скорошно налагане на изключителни данъци. Така или иначе, не завършваха ли винаги по този начин капризите на могъщите? С нови данъци? Лорн не остана дълго. Напускайки успокояващия полумрак на кръчмата, той присви очи на слънцето и се отдалечи спокойно. Като дебнеше с крайчеца на очите си, направи няколко кръга, завъртя се по едни и същи улици и когато се увери, че не го следят, влезе в един от многобройните параклиси, посветени на Ейрал, с които градът се гордееше, освен с църквите си и с великолепната си катедрала. Но съвсем не го избра случайно. Параклисът беше скромен и спокоен, през стъклописите проникваше жълто-синя светлина. Пейките бяха почти празни, а клисарят, който дремеше в един ъгъл, седнал на един стол, едва отвори очи, когато Лорн влезе и се приближи до алтара. Свещи от бял восък горяха под статуята на белия дракон, а на ногтите му бяха закачени малки хартийки, свити на рулой завързани с разноцветни панделки. Тези хартийки бяха все послания, отправени към Ейрал, молитви, желания, молби, благодарности.
Свещениците редовно ги отнасяха и когато вятърът духаше от юг, ги изгаряха с тържествена церемония, така че димът да отнесе мислите на вярващите до планините на Лангър, където Ейрал ги приемаше. Обикновено цветът на панделката отговаряше на естеството на посланието. Така че имаше най-вече бели, сини и червени. Няколко бяха жълти. А имаше и 2-3 зелени. Но никоя не беше черна като тази, която Лорн използва, за да закачи на четвъртия нокът на дясната лапа на статуята, малкото орло, което беше приготвил и в което нищо не пишеше.